Слава, благодарност. Това е да не искаме. Не искате, искаме. Слава, благодарност. Love.
Ще продължим сега с 19 глава от Откровението на Свети Иоанн Богослов. След това чух висок глас, като от много народ на небето, той, който казваше: Алилуя, спасение и слава, чест и сила на Господа нашия Бог, защото присъдите му са истинни и праведни, защото той осъди великата блудница, която със своето блудство направи да се разтлее земята и отмъсти за кръвта на рабите си, загинали от ръката й. И повторно казаха Алилуя, а димът и възлизаше во веки веков. Тогава паднаха 24-те старци и 4-те животни и се поклониха Богу, който седеше на престола, като казаха Амин, Алилуя. И от престола излезе глас, който казваше Хвалете нашия Бог, всички негови раби и вие, които му се боите, малки и големи. И чух глас, като че ли от много народ, глас, като че от много води, и глас, като че от силни гърмотевици, които казваха Алилуя, защото се възцари Господ Бог Вседържител, да се радваме и веселим и да му въздаваме слава, защото дойде сватбата на Агнеца и жена му се приготви и даде да се облече с чист и светъл висон, и висонът е праведност на светиите. Тогава ангелът ми каза, напиши, блаженни са поканените на сватбата, сватбената вечеря на Агнеца. Каза ми още, тия са истински думи Божи. И паднах пред нозете му да му се поклоня. А той ми рече, стой, не прави това, аз съм съслужител твой на твоите братя, които имат свидетелството Исусово, Богу се поклони, защото свидетелството Исусово е духът на пророчеството. И видях небето отворено и ето кон бял, оня, който яздаше на него, се нарича верен и истинен, и той праведно съди и воюва. Очите му бяха като огнен пламък, а на главата му имаше много корони и написано име, което освен него никой не знаеше. Той беше облечен в дреха, обагрена с кръв, и името му Слово Божие. А небесните воинства, облечени в бяли чист висон, следваха подире му на бели коне. От устата му излизаше остър меч, за да поразява с него народите. Той ще ги пасе с железен жезъл и ще стъпче винения лин на яростта и гнева на Бога Вседържител. На дрехата и на бедрото му бе написано името Цар на царете и Господ на господарите. След това видях един ангел да стои на слънцето. Той извика с висок глас и каза на всички птици хвърчащи сред небето: Долетете и се съберете на великата вечеря Божия, за да ядете плът на царе, плът на хилядоначалници, плът на юнаци, плът на коне и на ездачите им, и плът на всички свободни роби, малки и големи. Тогава видях звяра и царете земни и техните воинства събрани, за да воюват против седналия на коня и воинството му. Звярат биде хванат и с него заедно и лъже пророкът, който бе вършил личби пред него, да заблуди ония, които бяха приели белега на звяра и се кланяха на образа му. И двамата видоха живи хвърлени в огненото езеро с запален жупел. Останалите пък бяха убити с меча, излизащ от устата на оногова, който седеше на коне, и всички птици се наситиха от плата им. Амин. Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че това слово е дошло до нас, за да ни предупреди, че последно време ще настане остъпление, но за това остъпление на човеците ще има последствия, и всички ония, които са верни и истини, устоят до край, ще бъдат заедно с теб и с твоите ангели.
на стъкленото море и там ще пеят и ще славят името Ти. Господи, помогни ни на всички присъстващи, нито един да не отсъства от сватбаната вечеря на Агнеца Божий. И помогни ни, Господи, облечи ни в белите дрехи, направените дела на светиите. Помилвай ни, Господи, прости греховете ни, очисти ни от всяка нечистота и от всяка неправда. Моля Те, очисти църквата си. Ти знаеш, Господи, че и на това място, и на всеко място, където събира Твоето име, има и човеци, пратени от Сатана, които да смущават, и ние Те молиме да парализираш дейността на магьосници, на гадатели, на врачки, на окултисти, на сатанисти. Господи, парализирай дейността им, разруши плановете на дявола за нашите семейства, за нашите домове, за нашите църкви. Съсипи делата на дявола, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, благослови всички наши близки роднини, които не Те познават, да познаят истината, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Молиме Те особено за децата и юношите на Твоя народ, които дявола с особена настръвление се старае да ги обърка, да ги заведе там в тъмнината, в мрака, в греха, за да погуби душите им. Господи, спаси децата на България. Вразуми учители, директори и тие, които работят в Министерство на просветата, да се опомнят, да се свестят и да не са проводници на лукавия, но да станат проводници на светлината на Евангелието Христово, което да стига до децата на България. Слава Тебе! Молиме Те, опази страната ни, опази народа ни от природни бедствия, катастрофи, от наводнения катастрофални и земетресения катастрофални, Господи! Но и ако става такива бедствия или бури, да няма жертви, молиме Те, слава да бъде на името Ти! Помилвай ни с нас, при нас, в нас, остани, Господи, слава Тебе! Молиме Те за Твоята благодат, Исусе! Дай ни благодат за говорене, за слушане, за хваление, за молитва! Молиме Те за Твоята благодат, Господи, да ходим в Твоя път, по Твоите стъпки, защото Ти си пътя, истината и живота. При Тебе има пълнота от радост, при Тебе има живот. Слава Тебе, благодариме Ти, благодариме Ти, славиме Те, славиме Те, Господи, на силите поклон на името Ти, алилуя, амин. Кога може да седнете? Значи малко след като се моли на стъкленото море, викам водоем, което може би значи света на нас. Водоем. Ай, може би това стъклено море явно не е лед или нещо друго, или може би е някаква материя, който да е като диамант или нещо такова. Водоема може да означава една църква, която да не е свързана с реката и няма движение. На времето аз имах един сън за църквите в България, че са отделни вирове, между които няма връзка. И свещениците и пастирите правят всичко възможно да не се установи връзката между отделните вярващи. Но във всеки водоем и във всеки вир имаше риби, които беха полумъртви. Те се обръщаха по корем, мъчаха се, измъчваха се. Защо? Защото водата в тия водоеми е застояла. Няма въздух. Където няма течение, няма въздух. А където има течение на водата, водата се блъска в камъните, в скалите и се получава въздух вътре в самата вода. И затова рибите не живеят в такива застояли води. Или ако живеят, бързо умират. И тогава Святия Дух ми говори, това са направили пастирите и свещениците.
Отделили са се в различни вирове и не давате ни да отидат при други. Няма течение на водата. И сега масово се говори, нали, говоря за свещениците, който отиде в евангелска църква, няма причастие. Който отиде в евангелска църква, тук няма право да влиза. А и некои пастири, който отиде там в православната църква, той е отпаднал. Защо отпаднал? Разбирате ли? Ако Исус ви освободи, не ставайте роби на човеци. Не ставайте роби на човеци. Постоянно идват при мене сестри главно. Ходих в православната църква и ми казах, къде ходиш при Петра? Стъпиш ли там, тука няма да идваш. Защо? Защо? Кажете защо? Защото тук се проповядва Божието Слово. Защото тая война се води в духовния свят. Излезна един човек да сее и пося нивата. Нивата е света. И когато поникнаха зърната, дойдоха слугите и казаха, нали, ти пося хубаво семе, откъде са тия плевели, откъде дойдеха? Зъл човек през нощта пося плевелите. И какво казва Исус? Житото са синове на царството, а плевелите са синове на лукавия. И те ще растат заедно. Да ги оплевиме ли? Не, за да не оскубете житото. Те ще растат заедно. И те растат. И живат, и нивата вече е според откровението, а и според това, което виждаме, живат, нивата е озряла. Но и плевелите са озрели. И дяволът работи много усърдно, за да може колкото е възможно повече души да погуби и да съсипе. Но в крайна сметка победата е на нашия Господ. Той ще се възцари. Цар на царете и Господ на господарите. И ще бъде унищожена тази Изавел, която направи да се разтрее земята. Сега има нови учители, главно от Запад идват, и казват, ами трябва да приемем едното мнение и другото мнение. Например, че ще има възкресение и че няма да има възкресение. Че ще има грабване и че няма да има. И как мога да приемем и двете? Ние трябва да бъдем толерантни към тия, дето не вярват във възкресението. Защо да бъдем толерантни? За да влезне тая зараза в църквата, така ли? Не може да бъдем толерантни. Ние или вярваме, че има възкресение, или вярваме, че няма възкресение. Или ще вярваме, че има грабване и ще има грабване, или вярваме, че няма да има грабване. Въпросът е отделно, кога ще бъде? Това никой не може да каже. Никой не може да каже кога ще дойде Господ. Който има такива претенции, той е лъже пророк и лъже учител. Нали, подариха ми една книга, в която пише си, когато Исус е бил на земята, той не е знал кога ще се върне пак, но като отишъл при Бога, сега Бог му е казал кога ще се върне и той може да каже на всеки, когото си поиска. А Исус казва, нито ангелите, нито сина знае некой кога ще дойде Исус. И ако некой ви говори за дати, той е лъже пророк. Да знаете, че е лъже пророк. Но ще стане това. Това вече е края. Ние миналия път говорихме, че мнозина от богословите считат, че няма да има Армагедон. Защото е имало вече армагедоновци, каквото е било битката при Сталинград, Ватерлоо за Наполеон и други такива. Но аз вярвам, че ще има такава последна битка. Защото така казва писанието. Ще има последна битка, когато войските на Господ Исус Христос, ангелите и бесовете ще застанат в последната битка. И то, точно тая глава 19 говори, елате, за да ядете птиците небесни на царе, на хилядоначалници, на не знам какви си и така нататък. И тая битка ще стане. Тук искам да ви обърна внимание на това, че апостол Йоан падна и се поклони на ангел. А той какво му каза? Не прави това. Богу се поклони, но не го уби. Нали не каза, щом ми се покланяш, аз ще те пърля във ада. Защото има хора сега, които се кланят на ангели, на свети и така нататък. И ние трябва да им кажем, не се кланайте на тях,
а Богу се поклонете. Богу се поклонете. Една сестра Мария дълго време се покланяла на апостол Йоан и го призовавала: апостол Йоанне, бъди ми ти спасител, ръководител, помощник и така нататък. И веднъж сънувала, че той дошъл и казал: аз съм апостол Йоан, какво искаш? Ами това, той казал: не мога. Ма как не можеш, ти си любими ученик на Исус? Не мога, защото аз мога да бъда на едно место. Една българка иска да бъда денонощно с нея, една рускина да бъда денонощно с нея, една гъркина денонощно с нея. Аз не мога да бъда навсекъде. А кой може тогава? И той отговорил: Исус! Ама как така може Исус? Еми може, Исус може. Той казва: на всяко място, където двама или трима събрани в Неговото име, Той е там. Не казваме сега, че те вършат престъпление и сакън, нали, ангела ще ги убие, ни ако някой се покланя. Но ето тук чуваме, че ангела директно казва на Иван: стани, не прави това, не ми се клане, на Бога се поклони. И ние трябва така да проповядваме и да говориме на хората: не ми се кланай на мене, а се кланай на Бога. Или пак: не се кланай на това или на онова, а се кланай на Господ и призвавай името Господне. Това ще се случи, което ние четем. С вяра, който беше, този звяр ще бъде вързан, унищожен в плътта му, защото той ще бъде в плът. И лъже пророка, и те ще бъдат убити, и техните духове ще бъдат хвърлени там в огненото езеро, където ще бъдат всички ония, които ще се поклонят на звяра. Чух като че от много води гласа му, и очите му беха като огнен пламък. Аз сънувах сън, че сме ученици на времето, беше много отдавна, и ние сме ученици, влиза в учебната стая учителя, но очите му са като прожектори на колите, когато светят на дълги светлини и заслепяват хората. И той погледна един от нашите приятели, един брат, и го попита. Дигна го, той беше на първия ред, дигна го и казва: искаш ли да влезеш в небесното царство? А той казва: искам, Господи. Искаш, ама няма да влезеш, защото крадеш. И той се сви и сена. Вдига другия: искаш ли да влезеш в небесното царство? Искам. Искаш, но няма да влезнеш, ако не се покаеш, защото лъжиш. Ако не се покаеш. След това я вдигна едно момиче от първия ред. Искаш ли да влезнеш в небесното царство? Искам, но когато погледнеше към някой, той целия се освещаваше и се виждаше целия в светлина. Искаш, но ако не се покаеш, няма да влезеш в небесното царство, защото блудстваш. Няма да влезеш. И сега с тия въпроси, трябва ли ние да изпълняваме 10-те Божи заповеди? Християните. Може ли да си живееме как си искам? И аз отидах при първия наш брат, който го сънувах, и казвам: е така и така, сънувах, такъв съм. А после се обърна към мен и дигна ме, и аз вече треперех от страх какво ще ме обвини. А той казва: а ти продължавай да се учиш, защото ти предстоят много изпити. Много изпити ти предстоят. И ми зададе някакъв въпрос, и аз на въпроса нито не разбрах и въпроса. Толкова бех бос, че не разбрах въпроса, камо ли да отговарям на този въпрос. Продължавай да се учиш. И тогава отивам при първия брат и казвам: абе, брат, е така и така, нали, ти си новороден, кръстен си със Святия Дух,
активен си в църквата, ама нещо Господ казва, че крадеш и че си загубиш небесното царство. Абе не бе, не крада бе. Ние работим и вика на Сточна гара, изтоварваме вика такива вагони и като стоварваме вика вагони с оливия, вечерта си вземе по една бутилка оливия. Ние си я взимаме. Ама как ще си взимате бе? Ама тие, тая оливия, некои бутилките се водат на некои. И той ги праща тука и когато той ги получава, магазинера ще му липсат 10 души, там текелажници като вземат по една бутилка, 10 бутилки. Ето 10 бутилки, какво е за държава? Братко, покай се. Спри! Отивам при другия. Брате, така и така Господ говори. Вярвам, че от Бога. Ходиш на църква, активен си в църквата, жена ти е в църквата, децата ти са в църквата, но ти лъжеш. Лъжеш! И той призна и казва истина е, брат Петър. Лъжи. Чета, вика, такива фантастични романи и гледам, тая сестра има видение, оня брат има видение и аз като се молим и си представя некоя от тия фантастичните романи, некоя сцена и като я кажа църквата и църквата ахне, вика, ей, какво видение? Какво видение, ама нещо ще се случи с тебе. Той вика, то вече се случи, случи се. Какво се случи? Ами започнах да припадам. Епилептичен припадък. Не може да се слушайте пророците, които имате видения. Нема, че си събудите пада, ако говорите от себе си. Чете някакви фантастични романи и това, което си го представя, го преслава пред църквата като видение. Момичето беше една голяма красавица, хубавица. И се събрахме в един дом на такова събрание, как се казва, на група. И тогава ми се каза, кажи, на мен ми е неудобно да й кажа. И ми се казва, попитай какво е правила в царевицата през лятото. И аз я попитах, а бе викам, Святия Дух пита, не знам какво си правила, може да си се молила там в царевицата, ама какво си правила в царевицата лятото? И тя за почервице, за червице, тук се напрегна това, стана, блъсна вратата и излезна из вратата. Не можах да й кажа, че няма да отиде в небето, ако продължава да блудства и да прелюбодейства. Ние сме освободени от закона и така ли си го разбираме освободени? Да крадеме, да лъжаме, да прелюбодействаме, да вършиме безобразие, да лъже свидетелстваме. Ние сме свободни от закона. Така ли го разбираме? Очите му беха като огнен пламък, като прожектори. И когато застанеме пред него, всичко е така, ще се види какво сме правили и какво сме вършили. Затова сега е време да се покаем и да изповядаме греховете си, защото каквото изповядаме, това вече няма да се повтори. От устата му излизаше остър меч. Който е остър меч? Божието Слово. Ще отдели, ще отдели, казва народите. Не само човеци, народи от народи ще ги отдели. Защото има народи, които са закоравели и не искат да вярват. И нашия народ не иска да вярва. Целият свят се умножават вярващите. Бог работи. Бог работи в Китай в момента. Сигурно сте чули, че пастир Чо в една проповед, гледах един филм, твърди, че китайското правителство е поискало 100 000 мисионери от Южна Корея. 100 000 мисионери да дойдат с Евангелието и да проповядват това в Китай. И милиони, и милиарди ще се явят пред Бога, но и дявола работи с мощна сила. С мощна сила, сега може би ще дойдат една майка и един син, купила му една картина, череп и кости.
И не си е служил на Астерон. Ама за какво ти е това? И като прочела Дерек Принц за тоя килим, дядо му донесъл един килим от Индия. И не върви нещо, и не върви нещо в този дом, и не върви нещо. И казва, докато не изгорих този килим, нещата не тръгвах. Изгорих килима, нещата тръгнаха. Нещата тръгнаха. И децата ходят по разни такива бойни изкуства, учат ги там, призовават, друсат се там, рам, рам, он, он, не знам какви други звуци извикват, а те не знаят какво викат. А те викат разни божества, индийски или там китайски божества, и после оле-ле, главите ни болят, оле-ле, депресирани сме ми, депресирани. И това си говорихме по пътя. Постоянно ми се обаждат сестри, да се молиме за сина ми, сега има изпит, да се молим за дъщерята. Има защита там на разни степени. Да се молим, викаме бе, как не казахте, да се молиме дъщеря ми да повярва, да се молиме дъщеря ми, сина ми да повярва. Тия степени ще ги получат и не са толкова важни. Не са толкова важни. Вчера ми се обажда една сестра, в понеделник моята дъщеря ще държи. Ще се молим в Канада, там в някакъв доклад ще изнася за славянството, нали, там канадците да знаят за славянството, да знаят за азбуката, хубаво да знаят, за да се представи добре. И това беше. А викам, да се молим ли тя да повярва дъщеря ти и да се обърне към Бога? Е, да, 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 то се подразбира. Не се подразбира. Да се молим да остават цигарите, да се молим да остават алкохола. Абе, да се молим да повярват, бе, хора, бе. Когато повярват, Господ ги докосне, това пада от само себе си. Това пада от само себе си. Но майките особено, много държат децата им да бъдат отличници, да бъдат с висше образование, да имат степени там, бакалаври ли, какви са. Добре, нека да държат, но другото го забравят. Другото го забравят. И лукавия действа, църквата расте. Сега тук е записано, това са праведността, но в другия превод е праведните дела на светиите. А висонът са праведните дела на светиите. Аз съм го казвал, нали, на вас ще го кажа така, имат няколко случаи. Първият случай беше, молехме се за един човек от Конгрешанската църква, Димитър Мишев, един журналист по професия. Вярващ човек, но без претенции, скромен, смирен. И бехме се уточнили, нали, верижен пост, да започнем от понеделник верижен пост. Неговите сестри, едната беше съпруга на пастир. Верижен пост за изцелението. Но аз чух глас, в който ми се каза, иди в неделя вечерта в Конгрешанската църква и седни на втория ред в дясно. И аз отидах, седнах на втория ред в дясно и по време на проповедта главата ми се завъртя, погледнах подиума и чух на ухото си. Утре тялото на Димитър Мишев ще бъде тук на подиума. Аз казах, Господи да не бъде! Отутре почваме на верижен пост. Отивам в понеделник от тях. Сестра му ме посрещна и казва, брат Петре, брат ми почина, и ние решихме тялото му да бъде на подиума пред амвона. Той, нали, тялото му е там. И така верижният пост не може да се състои. Но когато ние сме се молили с брат Цветан за изцелението му, той казал на брат Димитър Куличев, те се молят за мене,
Бог да ме изцери. Обаче аз се помолих, Господи, прибери си ме. Бог кого ще чуе? Ще чуе той, който... И Бог си го прибра. Но след това сънувах един странен сън, че Димитър Мишев е облечен като булка в бял висон. Ето тук четеме. Белия висон са праведността или правените дела на светиите. В бял висон. И валото, или булото ли е, вало ли е, как се казва, то е пред амвона, стои пред амвона, а това вало е до вратата на Конгрешанската църква и там едно момче, един младеж го държи. И сестра му Геновева казва, брат Петре, сега може да го кажа, защото той беше забранил да се говори. Брат ми пое издръжката на едно кръгло сираче. Той му купуваше дрехи, обувки, книги, грижеше се за него. Когато стана студент, пак се грижеше за него. Като баща, когато се ожени, пак се грижеше за него. И така той, този младеж, израсна, завърши висше образование, ожени се, създаде семейство. И аз вярвам, че това е момчето, което държи това. И сега ние, делата не са важни. Те не са важни за спасението. Не може да спасиш с дела. Ама тук какво ви пише тук? И църквата беше облечена в чист и бял висон. И това са праведните дела на светиите. Праведно дело ли е това? И аз питам уния свещеници, които са говорили на Лила, на сестра ми, на Баска, на имейла, на тия сестри, не ходете там, не ходете, не се заразявайте с протестантски ереси. Дали тия свещеници ще ходят с бел висон като Димитър Мишев от Конгрешанската църква? Дали ще ходят те с такъв бел висон? И втория случай, сестра Костадинка Панова, той я познава, ти я познаваш, Костадинка Панова отиде да учи в Америка, отишла да учи в Америка за диакониса, но се връща и ми казва, брат Петре, ако бех останал в Америка, щех да си загуба душата. Защо бе, сестро? 70% от студентите не вярват, че Исус Христос е възкръснал. И тогава защо учат? И аз питам тия студенти тук, които учат богословие, които учат в семинарията. Вярвате ли, че Исус е възкръснал? Ако не вярвате, какво търсите там? Какво търсите там? Офицери от армията, офицери от полицията, старшини, учат богословие. Искат да учат богословие, за да станат учители по вероучение. И ако не вярвате във възкресението на мъртвите, какво ще си докарате? Какво ще учите децата? Какво ще ги учите, че няма възкресение? Нека всеки да се опомни. И така сънувах сън за сестра Костадинка Панова, че сме на площада на авиацията с една група пастири от евангелските църкви. И тя както стоеше при нас, изведнъж дрехите станаха бели като сняг и тя тръгна нагоре, излетя и отиде в небето. А горе в небето, зад едни облаци, едни монахини и я посрещнаха и я скриха зад облаците. И защо да крия името му, брат Зарев, покойният брат Зарев, се обърна към пастирите и казаха, братя, ама ние май няма да може да отидеме където отиде сестра Костадинка. Това сънувах, това ви казва. А той постоянно я хапеше. Бог да им прости. Дано бял и чист висон. Другия случай беше, аз съм ви го разказвал, но ще ви го повторя за този бял и чист висон. Нещо ме задържа на последната спирка на тройката в Подуене, тя въртеше около там до гара Подуене и се подпрех и стоя така, пех се върнал от работа. Идват една група младежи, заминават горе за
редута и казват, брат Петре, отиваме там на група, няма ли да дойдеш с нас? Абе не, изморен съм, се прибирам. Но на спирката стоеше един човек с един голем такъв багаж, е толкова широк, и се озърташе налево, надесно. Мина един брат от баптистката църква, той пък ходеше, той е покоен и той сега, ходеше по гробищата и се препираше с свещениците, караше се един свещеник замахнал с кадилницата, щел да го удари, да ми се оплакваше, и той замина. И след това аз не знае един мъж от трамвая и каза на това, дето се оглежда. Какво се оглежда? Чакаш ли него? Абе не знам, бе, не мога да го носа това. Некой търса некой да ми помогне и той каже, добре де, па не от другата страна. Той панаха вързо, па той от тук, той от тук и тръгнаха по тротуара. И аз тръгнах след тях, защото натам живея. Той човек беше от ромите и казва, абе, сина ми е войник и сега се уволнява и реших да го изненадам. Купил съм му един шкаф, нали, на времето беше радиошкаф, радио с телефон, с не телефон, а грамофон. Обаче няма как да го нося. Е, айде, няма да ми дотегне толкова. И това беше... Но преди този случай аз сънувах сън, много интересен сън, че са събрани всички войски, като отделните църкви са облечени в отделни униформи. И така конгрешани и методисти са зенитна артилерия. Петдесетните са танкови войски. Божия църква – кавалерия. А православни, православни пехота, адвентисти – милиция, пазят закона, милиция. А католиците – санитарни войски. Така ми беше дадено, така го казвам и на вас – санитарни войски. И всички беха в своите си униформи. В своите униформи. И един офицер застана пред мен и ми казва, скоро ще настане великото тържество във Вселената. И всеки човек трябва да бъде облечен в чиста униформа. Но на сватбената вечеря, на сватбената вечеря ще присъстват само човеци, които са облечени в бяли, бяли военни униформа. И аз му казах, няма такива униформи. А той казва, има. И аз продължах да настоявам и казва, юнкерсите тия, които учат във военните училища, са с бели курки, но с сини панталони. А той казва, има. И когато стана тази история с този човек с радиошкафа, отново видях той офицер и той ми казва, ела да ти покажа да видиш, че има човеци в бели униформи. И ме заведе, нали аз там живеех, близо до автогара Пирдоп, там поставен един такава, тогава на времето имаше такива стен листове, на един голям стен лист, в бяла морешка униформа, човека, който помогна на тоя с радиошкаф. И казва, има човеци облечени в бели униформи. Моряци, нали? Знаете, моряците в такива, когато може би е в тая униформа парадната им, иначе и те са съвшенели и така нататък. Какво искаше да ми покаже Господ с това дело? Прави добро. Правете добро, не за да си спасите. Не за да спасението не може да стане с помагането на хората. Но облечете се в този бял висон. И сега ще ме убеждава некои, че само православните са в небето. А Димитър Мишев къде? А Костадин Капанова къде? А този човек къде?
Само православници. Или само пенесятници. Или само баптисти. Или пак тие пак. Само адвентисти, нема други, защото те пазат събота. Пазат закона, ама полицай. Ама тия полицаи, ако не са им бели униформите, нема да влезат в небесното царство. Нищо, че са полицаи, нищо, че пазат закона. Нищо, че пазат закона. Защото ако не се облечем в този бял и чист мисон, а ходиме в мърсотията, как ще се явиме там? Пред това чист и свят Бог. Той не може да търпи. Казвам го за тия, които не са чули. Некои не са чули, знам, че има, некои не са чули. Сънувах друг сън, че съм на пазара и вървиме с брат Костадин Бранков, покойния, и той говори нещо за Бога, но го говори така с ирония нещо. Така говори, че се смее и говори нещо за Бога. И както си говорихме, от небето се спусна една ръка в бял ръкав и го плесна през устата. Брат Бранков се разболя от рак. Плесна в раковата болница. Бог го изцери, защото една сестра, той ми е казал, една сестра провинцията е чула глас. Стани и се моли, защото чадото ми Костадин умира. А той казва, потъвах в неква тъмнина. Потъвах на некъде, отивах в неква тъмнина, потъвах. И съм загубил съзнание. Рак на белия дроб. И както се е молила един час тая жена, изведнъж чува глас. Доволно е, лягай да спиш. Сутринта Бранков казва, се събудих, поех дълбоко въздуха, не можех да дишах, немах бел дроб. Аз мога да дишам. Дишам и викам, ей момчета, аз мога да дишам. Станах, казах там на професорите, защото те искаха да ме оперират, и аз викам, кой ще ме оперират? Аз съм християнин, знам, ясно ми е, целият ми бел дроб е в разсейки. Аз си отивам, дали само ще ме режете да ме мъчите, и им казвам, сега съм готов, може да ме оперират. Така ли, готов ли си? Бегай, легай там, ще пратиме да ти направим снимки. Ма не има що да пращате, аз ще дойда до рентгена. Абе, бягай там, ще умреш, бе, ти си много зле. Абе, не съм бе, доктора, бе, не съм зле. Но той лега, покорява се, идват тия рентгенолозите, носят, вика, разни железа, и аз им казвам, абе, аз мога да дойда, бе, момичета, момчета, мога да дойда там да ме снимат. Можеш ли? Мога. Ами, отидах там отпред, отзад, отлево, отдясно снимки, наредиха ги, вика, на една връв. Събрали се докторите, извикаха ми, ти ли си Костадин Бранков? Аз съм. Гледат от другата страна другите с раците и туморите, и един от докторите се вгледал, гледал там, гледал тук и казал, това са снимки на различни човечи. Ето, той е тук, е записано Константин Бранков, а той е Костадин Бранков. Това са различни човеки. И питат рентгенолошката. Рентгенолошката аз я познавам. Вяра, и тя го познаваш. И я питат, той ли е човека на тия снимки? Той е. А тук какво си написала? Вика ми, сестрата го е писала и така го е написала. Там сестрата в рентгена. Абе, ти ли си този човек? Аз съм този човек. Може би още 20 години живя. Несериозно отношение към Бога. Несериозно проповядване с подсмиване. С ирония, с подсмиване по адрес на Бога. И ето това е причината. Но съня продължи тогава. И съня ме, тая ръка ме хвана за ръка и ме заведе в квартирата на един брат пастир от 50-ната църква. Отвори вратата, аз съм ходил от тях, бутна ме вътре, а вътре на една маса лежи един човешки труп, но без глава. Не знам чий е той труп. Без глава. Но много смърди, страшно вони в сена. Тех да се задуша така в сена, блъснах вратата, излезнах и на вратата тая ръка си стои. Само ръка, в бял ръкав. Защо бягаш?
Защото много смърди, не може да се диша. И гласа продължи. И аз не мога да присъствам там, където има грях. Греха смърди. Греха смърди и не мога да присъствам. Може да бъдем владици, пастири, патриарци, ако живееме в грях, Господ не може да присъства там. Вие знаете тук, че се появи един брат Димитър, който се развилне тук. Тук смърди, тук се пълно с грешници, тая грешница, оная с грешница. Грешницата не смърди, греха смърди. Това са духове, които са около нас. И те смърдат. И Господ не може да ги търпи. Също така около тях смърдат и тия, които се занимават, народа ги нарича буренарки, които берат разни бурени, отровни и правят магии с бурените. Те също смърдат. Как ще се яват с бел и чист висон пред святия Бог, ако се занимават с магии? Магии за смърт, магии за любов, магии за не знам какво, магии нещата да не върват, нещата да върват, да разтурат семейства и така нататък. Къде ще се денат тия магиосници? А те си въобразяват, че имат власт от Бога. Лъжа ги дявола, че това им е власт от Бога. Точно те са синовете и дъщерите на Изавел, които се занимават с окултизъм, с врачуване, с гадание, с баяне, астролози, не знам какви, астролози. Нали, чух за тази, трябва да погледнем в интернет. Иштар, нали, Иштар е богинята на любовта и на магиите. И в Вавилон са считали, че с магии може да се прави любов. И тази Иштар, богинята, на една порта е имало там в Вавилон, където са били изписани магиите, как да се вършат магии. Сега тая порта се говори, че била занесена, закарана в Великобритания, сега пък била в Германия, не знам къде е, къде са я. Но там се правят изписани как да се правят магии. Ама не се чудете. Ако имате в домовете си книгите на Хари Потър, там също е изписано как се правят магии. И родителите си въобразяват, че това са дребни работи. Не са дребни работи. Милиони екземпляри се пръскат Хари Потър. Защо? Защото Сатана жене. Сатана жене младите, децата, юношите да се заразят с тия зарази, с тия магии, с тия измами. Бог също работи и жене, и църквата жене. Хиляди по хиляди чуваме, че се обръщат, некъде четех в една книга, че на ден, на един ден в света се обръщат по 1300 души и приемат Исус. По 1300 души на ден се обръщат и приемат Исус. Много племена, народи, които ние сме ги считали за диви по Африка, по там Азия и така нататък, ще изпреварят България. Сега, имало е някаква информация, не знам къде е, по медиите ли, че българите сме на това дередже, защото имаме национални грехове. Аз съм съгласен с това, твърдение. Православната църква празнува и величае някакъв български цар Борил, който е бил племенник на цар Калоян, но който след като се съюзява с жената на Калоян и убиват Калоян, гръцките духовници го поставят за цар на България. Те са си имали своите интереси, защото не знам, нали, но съм чувал, че Македония и Солон там са били заселени с славяни и с прабългари, брата на този на Аспарух, Куберт. Каква е истината, не знам, но може ли един човек да избие 350 или 400 хиляди българи и след това да го канонизираме за светия?
Православната църква го признава за светия. Защото е избил уния, които са били съгласни с Калоян да се направи уния с папата и за да бъде запазена България от нахлуващите от Мала Азия салджуци и империята на турците. Няма защо да ги крием, такава е историята. Обезкървена е България. Византийски император предлага съюз сърби, българи, унгарци, целият Балкански полуостров да се обединят. Но нашите мили управници, ние следващия път ще говорим за това хилядогодишно царство, защото Православната църква твърди, някои богослови, че то е минало и че то е започнало от Константин Велики и е минало. Ама аз ги питам тия богослови по време на турското робство, тези светиите ли управляваха България? По време на болшевизма в Русия светиите ли управляваха Русия? Светиите ли ги управляваха? Кое е минало? Ма то е минало, вика. То е било от Константин Велики, защото църквата е станала държавна религия и вече светиите управляват. Светиите управляват. Ма дали са били светиите, дето са управлявали? И знаеме колко милиони хора са избити по време на инквизицията, нали, от хора, които са се наричали свети в католическата църква. Всичко това, което е било против църквата, това е Изавел. И което ще бъде против църквата, продължава да бъде Изавел. Защото тая Изавел продължава да осквернява младежите. Излезте там, идете там на някакъв концерт. Или брат Тодор, днеска му е имен ден, Тодор Патриков, ми се обади по телефона и каже, ще ти дам една книга, да видиш, че има и хубави песни на рок, звездите и така нататък. Какво правят там знаците на Сатана? Дигат знаците на Сатана и прославят Сатана. Какво прави там дявола? Жене за ада, млади, стари, жене ги там на рок концертите. И още искам да попитам тия, които твърдат, че хилядогодишното царство е минало по времето след Константин Велики и Елена. Не само убийствата, не само моралното падение, сега по това време, сега светиите ли управляват света? Светиите ли управляват света? Защото много хора бъркат светиите с евреите. И казват, евреите ще управляват, масоните управляват, те ще управляват. Ама може ли светийско царство, както го наричат, нали, православните го наричат светийското царство, в това светийско царство да има рок концерти и гей паради? Може ли Исус да одобрява гей парадите? Може ли това да съществува? Затова не се заблуждавайте. Армагедон ще има. Армагедон ще има. Той може да не е такъв, както описан, с стрели, с щикове и така нататък, но ще дойде време, когато всичко това ще бъде пометено и ще се изпълни. И това е Слово Божие. Ние не можем да го отпърлиме и да откъснем откровението и да не говорим по него, за него. Извярат биде хванат и с него, заедно лъже пророка, който бе вършил личби и чудеса. Говорихме вече за лъже пророка. Всички, които проповядват, които рекламират сатанински учения, ереси, сатанински учения, са под влияние на духа на лъже пророка. Те са под влияние на лъже пророка. И аз тук казвам на учителите, много български учители са попаднали под поклонението на лъже пророка. Лъже пророка е идеолога на Сатана.
идеолога на Антихриста. Антихриста е сина на Сатана. Аллах е пророка и идеолога. И всички они учители, които са учили, че няма Бог. И са учили децата, че децата са произлезнали от маймуните или некви други учения, са лъже учители и са служители на духа на лъже пророка. И в съдния ден ще бъдат изправени на съд. Да се покаят. Ама такава беше програмата, ми отговарят учителите. Ма програмата си е програма. Такива ли са били първите християни? Такива ли са били първите християни и да ги кажа, сега в училище вие ще учите децата, че няма Бог, нали, а човека е произвел от маймуната и че така от взрива се е образувал там, нали, света и после чехелчето и не знам какво си още други измами и лъжи. Не може, трябва иска Господ да бъдем какви? Апостола какво иска? Какво казва? От нас какво се иска да бъдем? Верни! Верни на това Евангелие, верни на това учение, верни на Бог. Верни и истини са неговите съдби. И ние виждаме какво става сега. Отиваме по домовете, болни от тумори, болни от раци, болни от депресии. Какво си учил, каква ти е професията учител? Какъв си бил учителка? Учител, учителка, учителка и тук има учителка. Сестра Маргарита, внимавай да не кажеш на децата, че са произлезли от маймуните. Има малко да се разсеем. Има тук едно село Герман и там учителката по биология им говори, че те са произлезли от маймуните. Обаче едно момиченце става и казва, ами другарко на времето беше, ами ние баба е вярваща и тя казва, че Бог не е сътворил. Ма как така Бог ще ви сътвори? Не е така. И почва да им обяснява там. И казва, така е било, така, нали, чехълчето там от бурльона, какво се е получила първата клетка. И стига до маймуната, до човекоподобната вече маймуна. И тогава маймуните като немало вече плодове, станало суша и вместо да лодат по земята, те започнали да се изправят и така да взимат плодове прави. Да взимат плодове и гледах един филм, където в Америка се направи един опит. Едни маймуни са им наредили плодовете така на високо, за да могат да ги хващат. И маймуната подскочи, вземе си плода и клекне долу и се го изяде. Нема да почне да се изправя. Правиха им какви ли не опити там да си правят, да могат да минават, разсъждават, направиха нещо там, минаха, някакъв мост си направи. Но, накрая, пита момичето. Сега, момиченце, ти разбрали? И тя казва, разбрах, другарко. И какво разбра? Ми разбрах, че вие сте произлезнала от маймуните, а нас Бог ни е сътворил. Ядосала се учителката, отива, вика директорката. Идва директорката, почва да им обяснява. Казва, каква е работа? Ами не искат, децата не искат да повярват. Ами те знаят, че ги лъжете, бе, господа учители. Ами децата знаят, че ви ги лъжете. Какви маймуни? И директорката казва, деца, погледнете. Там имаше тополи, те после ги изрезаха. Погледнете вънка, какво виждате? Има ли тополи? Има. На тополите има ли маймуни? Няма. Добре, няма маймуни. Сега погледнете небето. Всички гледат небето. Виждате ли на небето Бог? Не, не виждаме. Ами няма Бог. Обаче едно момче от последния чин се обадило, казало, вие виждате ли ума на директорката и целият клас? Не! Ими тя не му. Айде, уволняват го, викат родителите, разправи! Ето ви лъже учители. Ето ви лъже учители. Учите децата неща, които... И сега, ама ти можеш ли да ми докажеш, нали, атеистите казват, ти можеш ли да ми докажеш, че има Бог?
Ами мога, аз знам, че има Бог. Аз за себе си съм доказал. Аз съм се молил за някои неща, Бог ми отговорил и виждам, че има Бог. А пък ти можеш и да ми покажеш, че няма Бог. Как ще ми, ами не го виждам. Ама има много неща в живота, които невидимите са много повече от видимите. И тая война ще продължава, докато Господ дойде и помете всичките тия лъжи пророци и лъжи учители, запомнете го това, идеолозите на атеизма, а идеолозите на сатана, идеолозите на сатанинските учения, идеолозите на ересите, които проповядат лъжи, изопачават писанията, всички те са слуги на лъже пророка и възхваляват и подготвят възцаряването на личността Антихрист. Сега се говори, че той бил дошъл, че няма да има Антихрист, че това е само влияние, че това е само дух на Антихриста. Ами няма да има, ама тук пише, че ще има. Че ще има личност, чието име ще бъде равно на 666 и че ще насилва човечите да му се поклонят, да му се покланят, да приемат белега на челото си или на дясната ръка, да приемат този белег, да му се поклонят. И тук ние четем какво ще се случи с тия, които са му се поклонили. А от тук пък четем, че лъже пророка е карал и учил човеците да приемат числото на звяра и е заблуждавал ония, които са приели белега на звяра и са се поклонили на образа му. Затова те ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Ще бъдат. Има и човеци, които говорят, нали, няма да има огнено езеро, няма да има ад. Какъв е тоя Бог? Какъв е тоя Бог? Който е любов да прати децата си в ада. Ами такъв е тоя Бог, че той е верен и праведен и истински и верно съди, защото той е дух на лъже пророка направи да се разтлее земята. Да се разтлее земята. И всичко това аз го вярвам, че ще се изпълни. И че ще бъдат избити противниците на Бога с меча, който излиза от устата му. И така белия кон и белия ездач, това е нашия Господ и Неговото Слово, а Той самия е Словото Божие. А защо е опръскена дрехата му с кръв? Защото църквата през вековете е била преследвана и хиляди и милиони човеци са били избити заради убеждението си, заради вярата си. От 12-те ученици на Исус само един е си отидел с естествена смърт и това е Йоан. Йоан. Другите разпънати на кръст. Апостол Петър надолу с главата разпънат на кръст. Разговарях с един мой съученик, атеист. И той казва, ей, знаеш ли защо апостол Петър, вика, е поискал да го разпънат с главата надолу? Той е бил много, вика, хитър. Викаме, какво е бил хитър? Али теб да те разпънеме надолу с главата, щом си хитър? Защото е знал, вика, че надолу с главата по-бързо ще настъпи смъртта, вика, ще получи инсулт, вика, и иначе трябва да се мъчи. Не е това. Едва ли апостол Петър е правил разни сметки, каквито сметки правят атеистите. Не съм достоен за моя учител да бъда разпънат като него, защото се отреквах от него. Разпънете ме надолу с главата. Така са умирали, така са отивали и кръвта на светиите е поръсила дрехата на нашия Господ Исус Христос, а и самия Той с кръвта си, петте си рани на двете ръце, на двата крака и на гърдите,
беше прободен и кръвта му изтече за моите и за твоите грехове. И на бедрото му бе написано Цар на царете и Господ на господарите. Ето ще дойде този момент пред последната битка. Исус ще бъде Цар на царете. Той сега е Цар на царете. Даде ми се всяка власт на небето и земята. Но не са унищожени. А Антихриста не е унищожен, лъжепророка. Не е вързан Сатана. Не е хвърлен Сатана в тъмницата, вързан, там ще чака. Апостол Юда казва, че някои от тия бесове, демони, са вързани там в тъмницата и чакат да бъдат осъдени. Те са в така наречения предварителен арест. И сега се смущават хората, как може такова нещо, толкова народ да бъде, да погине, как може, ами може. Брат Динчо ми зададе един въпрос. Защо така Господ допуска да бъдат изтребени тия човеци? И аз го попитах, Динчо, имаш ли хлебарки у вас? Ми нямам, ако се появи някой, какво правиш тях? Ами веднага ги унищожавам. Ами такива са и тия човеци. Те рушат, не желаят, пречат да се установи Небесното царство на земята. А ние ще се молим и продължаваме да се молим да дойде царството ти, както е на небето, така и на земята. И аз го вярвам. Вие вярвате ли, че ще стане това царство на земята? Аз го вярвам. Има богослови, които казват, няма да стане. Това е иносказателно. Няма иносказателно. Ще стане. Ще стане. Ето хората идват, работа. Тук един брат идва от Германия, един дойде от Финландия и казва, Финландия не се затварят, не се затварят вратите. Вратите на апартаментите са отворени. Хората сами си определят колко часа са работили. Отива на работа и работи 3 часа и си пише там в тефтера 3 часа в книгата, където му плащат. И няма да излъже, че е работил 4 часа, е работил 3 часа. Нема нужда от полиция, нема нужда от армия да ги пази и полиция. Вратите са отворени, хората не крадат, не лъжат, нема да бъдеш пиян човек. Еми то е готово. Само че има едно нещо, което е смутително там. Всеко дете, което се ражда сега в Финландия, му слагат чипа на дясната ръка. Това е смутителното, че Антихриста действа. Антихриста си действа. И тия човеци, които живеят в такава атмосфера, онзи ден пак дойдоха от Канада, Иван и дъщеря им се ожени в Канада, ми съща история като в Финландия. Живееме в друг свят. Нема кражби, нема лъжи. Хората говорят един срещу другия си, говорят истината. Нема лъжи. И хората не допускат, както той е моя брат Димитър казва, ама ако някой мине вика на червено, трима души се обадат в катча, еди коя си кола е минала на червено. Ма вика, те са доносници ви. Ма не са доносници, ние криеме престъпниците и ставаме съучастници. Ема защо го предават? Ами защото утре детето му ще мине на червено и той може да го блъсне и да го помете. И ще го помете. Тие закони за какво са създадени? Да се спазват ли? Или да ги нарушаваме и да криеме нарушители. Знаем, че комшията краде, ние се обърнем и каме, не знам, може и да не е той. Еми да не е той, ама ти заставаш на страната на крадеца, защото онеправдаваш ограбения. Крадците, убийците, те имали право, докато доказване какво беше на престъплението. И един бивш министър на вътрешните работи, Народното събрание попита, добре, те имат право, крадците и убийците, а украдените и убитите не имат ли права? Народното събрание мълчи. Абе, питам, министър на вътрешните работи, не помня, беше преди 10-на години. Убитите и ограбените, господа депутати, те нямат ли права? Имат ли права?
А кръците, разбойниците имали права и трябвало да им се пазат правата. Да. Трябва да им се пазат правата. Така че тия човеци в Финландия постъпват правилно, като разкриват всяко беззаконие и всяка неправда, за да може други да имат страх и да внимават и да пазят. И сега говорихме, един брат сега е дошъл от Германия и казва, някоя жена, вика, тя има зелен светофар и ми спира и ми показва да мина. Нали, брат Димчо, не може, жена не може. Може, брат Димчо, може. Когато е възпитана и жената, и мъжа, ще изчакат. Защо? За къде бързаш? Да удари човек и да го бутнеш. Тая война продължава. Човеците ще повярват. Китайци ще повярват. Японци ще повярват. Цяла Южна Корея, нещата, не знам, там скоро слушах, голяма част от населението вече са християни в Южна Корея. Християни и то новородени, покаяни. Бог си има някаква там някакво цифра да я наречеме, нападналите ангели. Та е една трета от падналите ангели, които ще бъдат заменени с човеци. Които ще бъдат заменени. И затова тия бесове и дявола е много разярен на всеки повярвал човек. Той не се съгласява. Той го кара да не вярва. Той му говори, когато не го познава, няма дявол. А когато го познае, днеска говорихме там, че имало някаква реклама, някакво дяволче, нали, такива афиши, събуди дяволчето в теб. И защо да събужда дяволчето в теб? Не може ли да събуди ангелчето в теб? Да събуди ангелчето, не дяволчето. Ангелите правят само добро, а дяволите каквото се искат. Какви сте реклами? Каквото се искат. И после като се събудат в ада, ще кажат, ама чакай, ние нали можехме да правим каквото си искам. Така, тая глава от Йоанна, от Откровението, ни говори за този последен бой, в който ще се възцари Господ на силите. Ние трябва да бъдем готови. Трябва обаче да знаем, че голяма част от населението на земята ще бъде изтребено, защото са били слуги на дявола, служители на дявола, магиосници, сатанисти, окултисти, всичко ще бъде заличено, изтребено, ако не се покаят. Но жалкото е, че и една голяма част от християните няма да видят лицето на Бога. Така говори Господ. В притчата за 10-те девици. 5-те девици имаха всичко. И масло, и светилници, и беха се облекли за сватбата и чакаха, младоженец. Но не беха предвидели да вземат достатъчно масло. И Господ ги нарича неразумни. Петте беха разумни, четеха Божието Слово, изпълняваха това, което пише тук, беха будни, молеха се, както той казва, а в последно време ще дойдат мнозина лъжи учители, затова молете се и бдете да не паднете в изкушение. И тук отговарям на тия някакви потуро листи са се появили, които говорят, че няма да има за бъде, това са футуро, значи бъдеще, откриватели на бъдещето, немало да има такива Армагедон, немало да има възкресение, щело да има присъствие, не знам какво щело да има, щело да има, защото човеците ще ли да стават все по-добри и по-добри и така ще настане рай на земята, особено ако почнат да ни управляват тия от Брюксел, нали, и ни кажат да не учат децата вероучение, да не вършат това, да вилнеят там по, не знам дали видяхте в един клас,
децата са накачали по чиновете, вилнеят като бесни и понеже директора там ги наказал и те сега всички родители са против директора. Да беснеят децата, нека си беснеят. И докъде ще стигнат? И са, те деца са ги снимали. По чиновете вилнеят три пъте такова. Е, учителка да се остане. И кой е това? Напредват ли децата? Напредват ли човеците? Усъвършенстват ли се човеците? По-добри ли стават? По-добри ли стават? Няма да станат по-добри. Защото Исус казва, ще се появят много лъжепророци, много лъжеучители, ако е възможно да съблазнат избраните, които Бог е избрал и ги е повикал. Ако е възможно. Няма да стане така. А така е по-добре. Торонто Блесинг. Всички християни милионери. Всички богаташи. Торонто Блесинг. Какъв е това Торонто Блесинг? Мамона. Много християни ще загинат поради поклонение на мамона. Много християни ще загинат, които се пръснаха по Европа. Искат да забогатеят на всяка цена да станат милионери. Правят компромиси. Правят компромиси. Не може да станеш много богат без да правиш компромиси с вярата си, с живота си и така нататък. Или както казват една английска или американска пословица, във всяко голямо богатство има поне едно голямо престъпление. Поне едно голямо престъпление. И затова не се стремете към това. Защото в евангелските преводи казва, а сребролюбието е корен на много злини. А в този превод на синодалния превод казва, а сребролюбието е корен на всички злини. Всички злини в света идват от користолюбието, от сребролюбието. И те се питат, ама какво става с нас? Ама какво става с мен? Ето Димчо е тук, ще ви каже, отиваме при богати хора, много богати, много богати, детето им от какво беше та модерна болест сега. Не познава баща си, не познава майка си, на 7 години не може да говори. Ако му кажеш едно изречение, го повтаря, ако го питаш, не ти отговаря. И детето е нещастно. Много пари. Аутизъм. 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 И сега учените, лъже учените, говорят, че децата болни от аутизъм са седмата раса и те ще управляват света и ще променят света. Но те не могат да управят себе си, как ще управят света, бе, хора. Как ще оправят света? Тия деца са обладани. Тия деца са демонизирани. Тия деца трябва да бъдат кръстени, да бъдат възпитавани, лекувани, молитви, за да бъдат освободени, да бъдат развързани, за да бъдат изцерени. Това е пътя. А това е лъжа. Ето ги лъжа учител. Лъжа учител. Аз не обичам лъжите. Тук не се говори. Свали буша. Имаше за тия деца едно предаване, аутизъм, и две вещици, излезнали так, екстрасенси, и говорят, че тия деца са с много развит интелект, те са много даровити, едни в една насока, други родителите не трябва да ги пипат, не трябва да ги смущават, не трябва да ги наказват, не трябва да им се карат, не трябва, не трябва нищо. И техната аура била бяла аура и когато родителите ги наскърбяват, аурата им почернявала и затова те така се получавало, че не могат да помнят и така нататък. И попитаха един свещеник той да каже мнението си и той ги попита тия жени, виждали ли са ангели да говорят по въпроса за ангелите. Виждали ли са ангелите? Знаят ли какво представляват ангелите? Какво представляват ангелите? Надарени със знание, с умение, с святост, с
кротост, със смирение. Това са ангели. Ангелите не вилнеят, като децата по училищата сега какво правят. А ангелите са кротки, смирени, послушни на Бога. Това са ангелите. Много лошо ги представят тия жени ангелите. И какво представляват тия жени? Лъже учителки. Лъже, идеолози на тоя, на лъже пророка. Идеолози на Сатана. Това са идеолози на Сатана, които масово по медиите излизат врачки, гледачки, екстрасенси, астролози. Това са идеолозите на Сатана. Запомнете го това. Видите ли такова нещо, гасе го. Не пускай детето ти да гледа тия лъжи. Не пускай, защото се заразява. Това са бесове, демони. И после ще имате проблем. Еми да се молиме, ама Сатана си работи. Сатана работи. Ако нашите управници са умни, ако са вярващи, както твърдат, няма да ги пускат там. Но там некои ги командва и той иска, некои иска, миналия път говориме за цигарите. Цигарите, не знам брат Иван дали е бил войник тогава, но аз знам от старците на село, които пушиха, и ги питам, кой те зарази с тази отрова? Казармата. Казармата, в казармата са давали на всеки войник по 8 цигари на ден дарба, такава дажба. Томасян, картела Томасян, 8 цигари на всеки войник и всеки войник пробва да пуши. И после цел живот се зариби и цел живот е роб и плаща на Томасян, нали, и му изкарва богатството. По същия начин ги заребяват сега с цигари още ученици, ученички и откриват в цигарите сега наркотици в някои цигари. И има маса хора, които излизат и говорят, слушах една майка, аз съм майка родила, отгледала и погребала наркоман. Защо мълчи правителството срещу тия дилъри и срещу тия престъпници? Които са убийци, убийци на български момчета и момичета. За да може да печелят много пари. И какво ще стане с тия пари, като ги напечелят? Че награбят проклятие на главите си. Проклятие. Това е, Сатана жене. Жене, защо жене? Ами защото родителите спът. Родителите, ето казвам ми, обаждат ми се всеки ден. Да се молиме дъщеря ми да си вземе изпита, пойди клас. Да се молиме сина ми да стане да, там бакалавър, не знам какъв. Да се молиме, бе, викам сестро, пак не се обади една от вас да каже. Да се молиме сина ми да стане християнин. Дъщеря ми да стане християнка. Защо са тия? Нека да стават учени. Да стават, обаче ако не вярва, учения атеист може да бъде по-голем престъпник от простия престъпник. Защото той знае как да направи номерата и как да граби на големи количества, докато простия ще си открадне да се нахрани. Така, нека да помниме, че ще дойде една последна битка. И ние трябва да знаем на коя страна сме. Къде стоим? На коя страна сме в тая битка? Не може да правим компромиси. Трябва да спрем с компромиси. Заради човеци, заради тоя, заради оня, дай да направим. Верно е. Ние трябва да бъдем милостиви. Трябва да бъдем милостиви към човеците, които са в греха. Но трябва да говорим истината. Истината! Истината ще ги направи свободни. Истината ще ги направи свободни, да бъдат свободни. Пак ли така да го направиме, да се молиме? И после брат Димитър, так кажи брат. Може ли за един стик да питам? Моля? За един стик да питам. Кажи кой е стик? И кой е стик на правила? На кой? На същата глава, като чека, 19-та. 19-та глава, първи стих, ангела. Пише така: Алелуя, спасение и слава, чест и сила на Господа нашия Бог. За какво спасение става против? Мисля, че някъде имаше друг правил. Емина от Господа нашия Бог.
Защото в 12 глава, 10 стих, пак подобно нещо пише. Спасението и славата и царството. Сега настана спасението и силата и царството на нашия Бог. Еми да, царството на нашия Бог, това е правило. Еми царството на нашия Бог, не е царството на дявола. Настана спасението. Еми спасението е от него, но явно, вижте, това е въпрос на... Вижте сега, това може да се провери в гръцкия превод, защото това са икономии на една сричка, може би, защото е трябвало да пише спасение от и царство на. И не стана спасение, Чакай, ма. Понеже на български се разграничават тия два предлога. От и на. И от. Да. Докато в други езици, от които е преведена Библията, е една думичка... Означава и от, и на. Например, на френски до. На френски е една и съща сричка. И от, и на. И за това единия преводач го е превел така, другия го е превел иначе. Оттам идват проблемите. Казваме, не се разбрахме. 12-та, 10-ти стих, каза така. Настана спасението и силата и царството на нашия Бог. Спасението на нашия Бог. В 19-та, сега да го четеме, пише. Ама пак бе, брат Христо, спасението... Момент. Спасението на човеците от кого е? Ами, чо е това спасение? На Бога. Пише спасение на Бога. Ама ти го разбираш така, ама аз го заразбирам спасение на човеците на Бога. Няма да губим времето на никой, защото иначе имаме търпение, брат и сестри. Некой друг. Въпрос е, края крачка, как да го разберем, е правилно. Това е цялото. Еми правилното е, че спасението на Бога, Спасителя наш Исус Христос, Неговото спасение ни е дадено на нас. Той е Негово. Той ни е спасил. На Него дължи спасението. А царството и властта и силата са чии? Негови. Негови. Въпросът е, както Панчо казвал, той е един такъв предлог ли, не предлог, ами съюз, който на един и на друг език. Ето тук е записано така. Спасение, сила и слава принадлежат. Тук ако има тази дума, тук я няма. Не е предлог, а цяла дума, брат Панчо. Е, добре, принадлежат на кого? Аз това ти говоря също. Ама това вече е друго. Е, как че е друго? Принадлежат на... На кого принадлежат? На Бога. Еми на Бога. Защото ти си мислиш, че става дума да спасяваме Бога. Така ли? Ама искам да мисля това, кой му пише да е. Ама не, ама ясно, ама някой път не може. Ето той ти казва, че в тия преводи, нали, на един език, на гръцки е по един, па на еврейски, па да не говорим, защото те там нямат гласни, съгласни, кои нямат, майче гласни нямат. И една дума може да се разбира едно, второ, трето, десето и според случая трябва, нали, духовно да се преведат нещата. Добре, други въпроси има ли? Едно трябва да запомним е, че ще дойде време, когато за всичко ще се плаща. Или както ние продължаваме да проповядваме за всеки грах, от всеки грах има идват последствия и наказания. Макар че има и такива учители, които казва, няма такова нещо, Господ не наказва. Че аз не казвам, че Господ наказва, ама греха наказва. От греха е последствието. Сега един човек като почне да пие, дали стане алкохолик, пие и черния му дроб заминава. Или бъбреците заминава. И Бог ли го наказва? Ми той сам си се наказва. Друг пуши цигари, пуши, дим, цял живот гълта. Разболее се от рак. Бог защо ме наказва? Ами ти цял живот си се тровил. Брат Димитър познава там един брат Николай, руснака. Брат Николай вика, 50 години тровил това тяло. 50 години.
И сега иска брат Николай един доктор да му даде едно хапче и да изхвърли отровите. Еми не става. Не става с хапчето. Защото хапчето и то отрова, вика. 50 години съм пушил и съм пил алкохол, водка и сега доктора ми виновен. Доктора виновен, що съм болен. Ние се пронизваме сами с нашите, даже с преяждане, даже с мързел, с това, че не се движим. Не се движиме, лежиме по цял ден и по-оле-ле, почнаха да ме болят кокалите. Еми ще почнат да ни болят. Живота е движение. Излизайте на разходка. Храната да бъде... А евангелските християни се подиграват на православните, че постят. Ама в тия пости си има значение. Има значение какво правеха Данаил и неговите приятели. Ядеха, какво ядеха? Зеленчуци и овощия. И станаха ли по-слаби и по-грозни, както сметаше той там готвача? Станаха по-мъдри и по-красиви. И по-красиви. И който може, това е духовна война. Опитайте и ще видите да постите и на другия ден веднага някой ще дойде с бомбоните да ви накара да се облажите. Веднага и ще бъде упорит. Не, рожден ден ми, ти не ме уважаваш, ти не ме обичаш. Ще те накара да се отклониш, да се грешиш, защото си решил да ядеш, да постиш. Затова не подценявайте тия неща. Ние говорихме сега за поста, говорим и за другия пост. Естировия, това го наричат Данаилов пост, Естировия пост. И има голяма сила в поста. Разберете го, има голяма сила. Обаче какъв трябва? Да се смириме. Когато решиме да не е глад, а да е пост, да се смирим първо. Първо, по време на поста, човек, който иска да бъде неговата воля, изобщо да не пости. Изобщо да не пости. Той не пости, той се налага. Неговия пост е дяволски пост. Неговия пост е сатанински пост. Желание да се наложи на другия. А когато пости, трябва да се смири, да помисли кой човек е обидел, да му се обади, да поиска прошка, да се помири с брат си, с сестра си, да се помири с баща, майка, да му поиска прошка. И тогава той пост действа. Иначе няма да действа. А ние какво правим? Постим Господ да вразуми жена ми. Постим Господ да вразуми мъжа ми. Еми, ти се вразуми, тогава нещата се вразумат. Няма нужда да постиш Бог да вразумава мъжа ти. Ти като се вразумиш, той ще се вразуми. Да постим Господ да накаже православните. Да постим Бог да измете от България евангелистите. И Бог ще чуе ли такива пости? Ще ги чуе ли? Молитви. Един от моите деди ми разправяше, били на фронта. Бихме се, вика, с турците при Чаталджа. И след това се разделихме. Българите се отделихме, отидахме на една височина, а долу в равнината гърците. И горе и се разкара, тия се скараха нашите управници с гърците и ще има междусъюзническа война. И нашия свещеник, строихме се ние и той с кадилницата минава и ни каде, вика, войската и се моли човека. Дигна ръце нагоре и се моли, вика, Господи, царю на царете, Господи, дай победа на българското оръжие. А отгоре гледаме, гръцката армия се строила и там един свещеник, грък, ръкомаха, дига ръцете, Господи, дай победа на гръцкото оръжие. Бог какво да прави се? Какво да прави с такива молитви? Какви са тия молитви? Дай Господи аз да победа. Ами нема да победиш. Бог иска да се смириш, да пострадаш. Защото ако пострадаш и изтърпиш нещо, ще спаси една душа. Не кога се наложиш, а кога пострадаш. Тогава ще спасиш. Запомнете го това. Призвани сме християните да страдаме за Христа. И ако страдаме за Христа, въздайте слава на Бога за такава участ. Но ако страдаме, за да се налагаме, дойчин, Марио.
Ако страдаме заради грехове и неправди, каква награда искаме? Каква награда? Няма награда. И се молиме сега, някои се сърдат, че не ги четеме многото бележки, но ще внимаваме и с тия бележки, защото ви казвам, това също има тук с тия бележки опит за чародейство. Да се молиме за Иван да откаже цигарите. Той иска ли да ги откаже? Не иска. Нема да се молим. Разберете го, Бог е дал свободна воля на човека. Това е чародейство. Когато караме един човек да откаже цигарите, Бог му е дал свободна воля. Нема да стане. Да се молиме, еди, кой си? Аз ви казах миналия път. Моли се един брат там. Господи, моля те, помогни ми да се разведа и да си намеря квартира. И през нощта сънува, че се моли на дявола. И идва и оплашен и вика, бе, сънувах, че се моля на дявола. И му казвам, и му викам, Господи на дявола. Помогни ми да се разведа и да си намеря квартира. И той си потърка ръцете, така ви, даваш бакшиш и нямаш проблеми. Ами вика, защо аз се молих на Господ? Защо ми се дава този сън? Ма как ще се молиш на Господ да се разведеш, бе? Когато Господ казва, мразя напустничество. Мразя напустничество. Какво има да се молиш? Господи, помогни ми да се разведа. Или помогни ми да умре комшията. И това на кого се молиш? На Бога ли се молиш? Помогни комшията да спъне и да умре. И молиш се на дявола. Имена са дадени тук, Дойчин, Марио и Даниел. Да се молиме за тия човеци, Господ да ги помилва. Брате и сестри, помолете се на нашия Господ Исус Христос да ми възстанови здравето. Таня, амин. Нека се помолиме за Велизар и Гергана да си намерят работа. Амин. Подходяща работа, нали, за да може да им върви и, нали, за пенсии и така нататък. Не е въпросът само сега, кой ми каза там за търсят общи работници, те отидат хората, работи един месец, те не му платят, он не напусне. И така някои грабители експлоатират такива общите работници и после, като дойдат шамарите, вика, защо Господ е жесток? Ами, не е жесток. Плачете и ридайте вие, които лишихте работниците от заплатите. Защото заплатите им викат към Господа Бога Савоот. Моля ви да се помолиме да ми се нормализира кръвната захар и Бог да изцери очите ми Пламен. Амин. Скъпи брати и сестри, подкрепете сестра Лиляна и брат Николай за здраве, спасение и справедливо решение на съда. Абе, до кога това процес, бе? Съдебният процес за сестра Антуанета за изцерение. Кво става с това процес? До кога? Мина процеса, обаче чакат решение. И кое е това? Цяла година ще чакат решение. Ние се молим цяла година, то е проблем да се реши. Законът е така. Какво е това? Какво е това? Ту бехме във Франция, ни предупредиха, ей, тук внимавайте, защото не протакат делата. Хванат ли те, в същия ден заминаваш за затвора. Хванат ли, че крадеш? Веднага ти четат присъдата и заминаваш за... Немат като при нас една година да чакаш да се отлага дело. Не знам, Панчо ще каже дали е така, но ни предупредиха във Франция. Вика, внимавайте, българи, да не крадете тук. А тия тук чакаме дело. До кога ще го чакате? Една година се молим да се... И само се отлагат делата. Отлагат се, за да мои адвокати и прокурори да седат там и да... Брати и сестри, имам здравословни проблеми, внучките ми също, да се помолим за изцерение на нашия небесен лекар, Господ Исус Христос, сестра Здравка. Твоите внучки? Да, добре.
Брати и сестри, да се помолиме за семейството мое да се покаят и да познаят техния Спасител. За Борис, Диляна, Петър, Силвана, Георги, Маргарита, Самуил, Йоанна и сродници. Амин. Господи Исусе, от дълго време боледувам, моля Те, прости ми греховете, покайвам се за всичко. Господи, моля Те за съвършено изцеление, благодаря Ти, но няма име. Господ знае. Брата и сестри, моля ми да се помолим за Атанаска. Бог по милост да я спаси и цари, да замени всички ракови клетки с нови здрави клетки и по милост да я върне от смърт към живот. Амин. Сестра в Господа, милост. Милост за сестра Атанаска. Брати и сестри, да се помолим за спасително покаяние на Зетми Александър, ваша сестра в Господа. Амин. Господи Исусе Христе, помилвай моята Кристина и Васил, съпруга ми, спаси ги Боже, сестра Розалия. Брати и сестри, моля ви да се помолим за внука ми Виктор, който е на 9 месеца, ще му правят скоро скенер на главичката. Дай Боже всичко да е наред и Бог да го възрастява здраво, като здраво и хубаво бебе. Амин, сестра в Господа. Амин. Това детенце, Господ да се смили над него. Благодаря на Бога, че ме освободи от наркотиците. Лачезар. Благодаря на Бога за успешната операция на моя съпруг. Да се помолим на Бога за мен и всички, които искат да работят. Амин. Сестра Антония. И аз предлагам двама служители Православната църква и подякони, които в църквата в Тървеница, Огнян се казва, той човек е самотен, тук живее в една колиба, заплатата му беше 180 лева, ако не се лъжа, и сега са го уволнили и му казват, може да си служиш като и подякон, но нема заплата, нема пари. И другия в друга една църква, също и подякон, може би това е масово явление в Православната църква за икономии и на средства. А тия човеци как ще живеят? Как ще живеят тия човеци? Да се помолиме, те са съгласни на обща работа. Ако някой има, знае някъде, нали, обща работа, или нещо готвачи, или нещо, Николай да го питаш там, при тях дали търсят общи работници, готвачи, нещо, да работят, за да живеят. Как да живеят? Без пари. Да се помолим за работа на Николай и Емил. Амин. Да се помолим за дете, ако е Божията воля, брат Магдален. Да, разбира се, че е Божията воля, ако сте венчани и подписали. Тиваме в неделя в Самоков, идва една сестра и вика, искам да се молиме аз да забременена и да рода дете. Имаш ли имаш? Ами имам, ама не сме подписали. Ама не сме венчани. Ами немаш мъж. Е как така нема мъж? Ами немаш. Исус каза на тази самарянката, иди доведи мъжа си. Нямам мъж. Право казваш, че нямаш. Петима мъже си водила и той, дето сега го водиш, не ти е мъж. Ама никъде в Библията не пише, че трябва да се венчават. Ема Исус го казва, той не ти е мъж. Вие не сте узаконени. Защото не знаете, и Библията не пише, обаче евреите са се венчавали. Равина ги е предлагал там и са се венчали, се молили на Бога, Бог да ги благослови. Дали е в
синагогата, дали е в джамията, дали е в църквата, вие трябва да бъдете венчани. Ами искам да имам дете, ама не може да имаш, не може да се молиме ние на такива жени да имат деца. Имам си приятел. Нема да се моли. Така че, ако брат Магдален има законна съпруга, Бог да ги благослови. Но ако няма законна съпруга, ако не е разписал, ако не се е венчал, няма да се моли. Защото ставаме съучастници на грях. Колко пъти повтаряме, такова дете, родено от блудство, колко поколения беше? 10. 10 поколения е нечисто и не бива да влиза в Божието общество. Дете, родено от блудство. Сега не знам, не мога да кажа, нали, за брак Магдален, как е работа. Но ако е така, не може да ставаме съучастни. Защото вие ни вкарвате в грях църквата и под църквата ще яде бой. Църквата ще яде бой, разберете го. Да се помолим и за покаяние на моята съпруга, сестра Весела, брат Симеон. Добре, брате, ама първо и за брат Симеон да се помоли. И те двамата да си поискат прошка. Да си поискат, Бог да, да се покаят и двамата. Много е важно. Ще се помолиме и аз предлагам тия душички. Лиляна от Пещера, Диляна за спасение и церение, брак Филип и неговата съпруга, разделени са, не са разведени, да се върне при съпруга си. Не е Божията воля. Единия на единия континент, другия на другия континент да живее. Не е Божията воля. Божията воля е жената при мъжа, децата при родители. Ако искат, нали, да дойде благословение върху тях. А ние ще се молиме Бог да ги благослови. Но не можем да се молиме: Господи, помогни ни да се разведа. Такива молитви не приема Господ. Дяволът ще помогне да се разведете и да се разделите, като жената не се покорява на мъжа и мъжа не обича жената и няма да... Тогава нещата върват на от разруха към проклетие и така, и после олеле, защо това стана, защо онова стана. Всичко идва от нашата гордост. Гордостта е непростим грях, запомнете го. Гордостта е непростим грях. Сатана падна от гордост. Пропадна от гордост. И като се налагаме, нашето да бъде, ние да бъдем, да се покоряваме на властите. И тук две думи ще кажа и за властите. Ами ние да се покоряваме на всяка власт. Е добре, ще се покоряваме на всяка власт. Обаче властите казаха на апостолите Петър и Йоан: нали ви запретихме да не говорите в това име? Какво отговориха апостолите? Разсъдете, кое е правилното? На вас ли да се покоряваме или на Бога? На вас ли да се покоряваме или на Бога? Когато властите ни казват: нема да ходиш на църква, нема да говориш за Бога, нема да проповядваш, нема да вярваш, нема да им се покорим. Има един момент, когато няма да се покорим. Дори и на баща ти, и на майката, и ако ти каже нема да вярваш, нема да се покоряваш. Ако мъжът ти казва нема да вярваш, тая сестра от Божурище, дето е вързал мъжа и за косата е фанал, на земята един лист. Пиши тук: на първо место моя живот е моя съпруг. На второ место е моето семейство. На второ, на трето е България. На четвърто е Бог. И тя пише: на първо место в моя живот е Бог. Бой! Пак пише: на първо место в моя живот е Бог. И се оправиха нещата и не знам, там имате ново момиче, то сигурно е станало мома.
Нещата се оправиха, когато ние стоим верни. Ако се огънеме и пишеме на първо место съпруга ми, след това ще се чудеме и ще викаме Олеле Господи. Добре, да се молиме за тия бележки. Аз вярвам, че Бог ги чу. Един път сънувах сън, че се налепиха на един тир тия бележки по самата каруцерия на тира, изведнъж тира излетя нагоре и отиде при бед. Какъв е този тир? Носи тия товари, товари на вярващите, които ги давате на Бога. Но като ги оставите на Бога, вярвайте ги и ги оставете, а не там на вратата, като излизате, после пак да заговорите за тия проблеми и нужди. Защо ви казвам? Нали, знам, че хората негодуват, православните викат, край в Новия Завет няма видение, няма откровение. И как да няма? Деяния на апостолите, какво казва апостол Павел? Този апостол Петър. Какво говори на Петдесетница? Цитира пророк Йоел, а последно време Бог ще излива духа си на всяка твар. Юношите какво ще правят? Ще виждат видения. Ще виждат видения, братя православни. Къде са ви виденията в православната църква? Старците какво ще правят? Ще сънуват пророчески сънища. Пророчески сънища. Това Стария Завет ли или е в Деяния на апостолите? И ние го вярваме, че е така. И знаеме сега, не е въпрос аз да се правя на пророк, но вие някои от вас помнят, че един ден дойдох тук и ви казах, днеска Господ ми говори, че ще има земетресение, но то ще бъде слабо, да не се притесняват. И не бех свършил, когато се разклати амвона и тук се раздрусаха и вие вместо да се плашите, почнахте да се смеете. Защо? Аз откъде да знам кога ще стане земетресение? А сейзмолози така, никой не може да предвижди. Никой ли не може да предвиди? Бог не може да предвиди кога ще стане земетресение. Не може! Никой не може. Те там се размествали пластовете, но той Господ знае. И пророците говорят, духнеш ли и земята се тресе. И земята се тресе, от него зависи. И затова ние се молим, опази ни от катастрофални земетресения. И го вярваме, че той може да ни опази. Може. Не знам, помните ли този случай? Има ли някой? Само вие. Добре. Некой друг сега да каже нужда. Там, брат Димитри, се молим ли за тебе? Ма не се крий там във ъгъл, ей, теб те е срам за това, че тук каза някои думи за някои сестри. Ти си извини сега публично, вече си си извинил, те са те простили. Не се бойте, кажи сестрата. Да се помолим за сестра Милка, че е с много силни болки и вече е подута. Подута. Силни болки. Вода ли са ми? Да, Милка. Милка, болна от рак на гениталите. Кажи се. За сестра Ана. За сестра Ани на Роберт майката. Миличката, тая добра душичка, кротичка, ви сега страда от Паркинсон. Да се помолим за сина. Да, да, добре. Добре. За Йонка да се помолиме. Бърме, върне в кошарата. Йонка? На Русицина, сестра Русицина. Милост за Йонка. Милост и за тия души, които са се отклонили в света. Лъже ги дявола. Лъже ги. Щастие ще намеря там. Щастие в света. Но когато дойде разочарованието, когато дойде разочарованието, тия хора стават жестоки. Защото са били измамени, излъгани и трупат грехове след. Защо Господ? Защо Господ е допуснал да бъдат измамени? Ами защото не слушате. Защото Бог е казал, защото не се чете това слово. Ето тук има хора, които казаха. Седнах един час, два часа, четел словото, товар пана от мен. Освободи ме, Господ. Дойде радост в мен.
Ами ще дойде радост. Защо? Защото думите, които ви говоря, са дух и живот. Дух и живот. И лъжа ми пред Бог. Немам време да чета Слово. По 5 часа стоим пред телевизора, а за Словото Божие нямаме време. Не е вярно. Добре, друг. Елия. За баща ми Георги. За... Ще се молим, той там ли е, при пчелите ли? Не, не, тук. Тук. Предстои химиотерапия за покаяние и за изцеление. Милост за Георги, Господи, милост. И за мене. И за тебе защитовидната жлеза. И една болка, тук не знам. И болки в рамо. Кой се обади, че се изпотява, некоя сестра си. И там лекарката казала, не е отщетовидната. Просто си настинал. Между друго, трябва да ви кажа, че и аз се изпотявам. Неколко... Настиваме сега. Студено е. Затопли се 15 градуса, разпърлиме се, като ни духне вятъра, това е студен вятър, и настиваме. Обличайте се и взимайте мерки. Така, а кой там дига? Стайко. За моя племенник. За? За моя племенник. За твоя племенник, Господ да се смени над него. Да. Има ли други? Да, може за крака и да напотаме. Сестра Стоянке, помирили се с снахите? Аз с снаха ми искам да се казвай. Помоля, защото няма работа, не знам, не е добре гледа нещо, вече 3 месеца не е на работа. Няма работа. Бог да... Стойте си на работните места, защото няма работа, няма работа и после като напуснете, трудно се намира работа. Трудно се намира, но искам това да ви кажа, че понеже ми питат и по телефона някои сестри, абе, Виолета отиде в Америка, намери си работа и там се ожени. А Райна отиде в Америка, намери си работа, ожени се в Канада. А еди коя се, еди кой си. Ама искам да ви кажа за тия сестри. Райна знаеше немски и английски перфектно. Виолета знаеше английски перфектно. Сега сестра и на Райна знае френски и английски. И като отиде там, намира работа, защото знае език. Питам ги тия сестри по телефона, ти знаеш ли английски език? Ами не знам. Е, как се оправиш в Америка? Как? Ами там да ми намерят някоя работа да мия чини. Ами, че мия чини, обаче Митко Милко от 50-та църква беше ходил с този Веско Лазаров, може някой да го знае, пастир на църквата в Шуме, мисля, че беше в Лос-Анджелис, и вървиме по улицата и на един тротуар се налегали там едни хора, послали си картони из път и той казва, тия хора са българи. Дойдоха от България, ама нищо не разбират, нищо не знаят, не могат да се оправят. Ето и гледат тук на това на тротуара, ходят там на социални грижи да им дадат нещо. За това, че тия, дето казват, отивам в Америка, сега ще напечела, ще събера това, онова, апостол Яков казва, вие, които сте лъх, вместо да кажете, ако ще Господ, ако съм жив и здрав, не правете тия планове. Защото после се връщат и е трудно. Знаем и тия хора, които са в... Но едно нещо искам да кажа от Анвона, че медиите лъжат. Лъжат, че цените в България са най-ниски. Не е вярно, в Гърция цените са по-ниски. На олиото, на захарта, на други неща. В Финландия цените са по-ниски на петрола, на нафтата, на храната, на олиото, на захарта, по-ниски са от България, а там заплатите им, знаете, са по-големи. И тук медиите говорят, България са най-ниски цените. Защото са най-ниски заплатите. Най-ниски, но ние хора си се борят за, нали, търсят си интереса. Но ние християните можеме да бъдем смирени пред Господа и Той знае как да ни благослови. По какъв начин, ако се смирявам?
ако се смирявам. Но не дейте да мислите, че много хора ще отидат в Америка, ще натрупат пари и ще загубят душите. Ще си загубят душите. Защото някои хора, това е, са го забелезали и са го учели, че много хора, които станат богати и загубят богатствата си, след това стават свирепи хора. Свирепи са готови да убиват, да си върнат парите и да натрупат богатство. И тия свирепи хора къде ще се събудат? Къде? При свирепия дявол. Заедно с богатствата и парите. Заради богатството си стават свирепи. А трябва да постъпваме, ако сме истински християни, ако загубим. Господ даде, Господ взе. Да бъде името Господне благословено. И тогава Господ ще те благослови тройно число. Друг има ли някой? Кажи, брат си. Благодарим на Бога, че през за най-големите студове през януари, даже февруари, даже и март, на момент имаше, на момента и Господ се смиряваше заради... Та поминахме по-леко. Да благодарим на Бога за храна, за вода, за облекло, за жилище, за транспорт. Да го благодарим, че ни пази по улиците и пътищата, аз също така съм 4 човеки. Много ми е трудно да го запомня, съм си го написал това нещо, защото пише непрестанно благодарете. Също пише благодарете. Непрестанно благодарете за всичко. Само се молете и също така благодарете. Благодарете. Нуждите са сведните, както нормално. Господ да покаже милост, да ни прости греховете и да ни освободи и защити от сегашни и бъдещи грабители. И бъдещи грабители. Ама не само материално, и духовно. Особено тия в Министерството на просветата, които защитават този нечестив учител, който го води. Ами, какво да правим? Това са избрани са от народа атеисти и антихристи. Предният министър каза, докато аз съм министър на просветата, вероучение в България няма да има. Какъв е този човек? Антихрист! Тие, които са гласували за него, те са виновни. Защо гласувате за такъв човек? На времето Жан Виденов каза, без Бог, без Господар, България ще я направим рай. И които гласуваха за него, за кого гласувате? Ми гласувате за дявола. И вие знаете какъв рай направи той. Аз помня, вие не знам дали помните, ама аз помня, защото заплатата ми беше 3500 лева, един хлеб беше 700 лева. И работех за 5 хлеба. Такъв рай направи Жан Виденов. Ама всичко е забравено. Всичко е забравено. 700 лева беше един хляб. Направи рай. Затова, като го чуете, че е такъв антихрист, той е на министъра на просветата, утре пак ще се представи да гласуват за него. И не гласувайте за такъв антихрист. Не гласувайте за антихристи. И после, кой е виновен? Ими тия дето са го избрали. Ама къде да ги намериме християните? Ими има и такива, ще внимавате. Добре, но в крайна сметка ще дойде това време. Ще се възцари антихрист. Ще се възцари. И Исус казва, сега, ама имало едно ако там. Исус казва, нали, в едни преводи казва, аз дойдох в името на Моя Небесен Отец и вие не ме приемете. Друг ще дойде в своето име, него ще го приеме. Ама в негови Библии писало, ако дойде друг, ще го приеме. Ама той може и да не дойде. Ама ще дойде. Ама ще дойде и да има ако и да нема ако, ще дойде антихрист. Защо не го приема? Защото като не приемате духа на истината, не приеха любовта да обичат истината, тогава Бог им праща, дух на заблуда. Дух на заблуда. Тие, които не искат, отричат истината, ще приемат заблудата, за да бъде Господ оправдан и верен. Да каже, аз ви пратих истината, вие я отхвърлихте. Когато ви пратих лъжата, вие я приехте. Къде сте? Къде сте тръгнали? Добре. Да се изправим и да се молим. Кажи, а Пламен какво прави? Обажда ли се?
Обажда се на жена си. Да. Върни са го изследвали нещо. Правили са му изследване. Изследване, обаче нищо не показва на апаратите. После търсили нов апарат, че няма ли видимост. А сега са почнали да направят лъч терапия. И се развалят два апарата, двата се развалят. А какво сега значи това? Ами не трябва да го прави. Вижда го на друг апарат, на трети апарат, къде ги търсят? Къде го търсят? За мен Бог ми помаше и целено първо. Дали ще продължи ли целението леко или е напълно свършено? Да бъде освободен. За мен е освободен. За мен е изцелен. И аз имам нужда, Бог да ми помогне. За християнни пари, момченци, християни на хемодиализа. На хемодиализа. Имам нужда за кръвното. Аз не си имам щата. На тебе. Сърцето леко се обажда. Очите му, какво става с очите? Продължават ли тия черни? Чакай сега, говори да човек. Да? Кръвното играе. Кръвното играе. Сърцето нещо се обажда, уморявам се. И да не, изпод да нощно време, пролетно умора. Малко да се обърна, мило да стана. Няколко пъти през нощта. Нема да ставаш рязко. Ама имах и едно притеснение, защото в банята течеше, в туалетна течеше, като дъжд валеше. И тук няколко седмици мисля, че това ми е дало отражение. То ти е да, дало ти отражение, като се притесняваш. Не скача отведнъж, защото кървото... Искам да попитам. Имах един сън миналата седмица. Намирам се в църквата, която е баптистката. Тя е построена, обаче още не е готова. И аз се намирам в новата баптистка. Обаче цялата тъмна. И независимо от това, аз почвам да пея, ама с такъв висок глас и няма никой. Празва църквата, аз си пея. След малко дойдеха няколко жени. Едната сестра я познавам и викам, ние трябва да се облечем, не може тук тая църква да се отваря така, трябва да се облечем с бели дрехи, да застанем пред Бога, пред Бога. Да пеем. Ами трябва, да. Трябва. Добре, кажи. По-силно. Довела се сестра Лили с тежка диагноза в костите. В костите? Да. Болки в костите. Рак, което я довежда и до безсъние и до всичко останало. Има болки, тя затова и безсъние. И затова... Покаяние има ли си? Повярвала ли е? Повярвала е. Кръстена ли е? Кръстена. Кръстена и повярвала. Добре. Да, кажи. Дома да си запазим. Добре. Да се молим и за такива хора, които са вземали заем и има опасност да им вземат апартаментите и къщи. Друг? Няма. Да се изправим. Кажи, брат. Имаш проблеми в стомаха. Добре, брат Пем. Добре. Абе, не знам защо аз те сънувах, че Мартин Димитров се моли за тебе. Познаваш ли го? Да, да, така положи. Ама ти си по-къси гъщете и си се разголил така по потник. Те сънувах. А студено. Да не би да си настинал нещо, защото и стомаха от настинка може оттам. Знаеш, че някой изпие една студена бира и го среже и може да си замине. От години го имаш. Ще се молим за тебе. Добре. За брата там на сестрата. Добре, да се молим. Слава да бъде на името ти, Господи! Ти чу тия бележки, които са предложени братята и сестрите за себе си, за роднините си, за домовете си. Молиме те за болните.
Мило за брат Пео и цери стомахамо, и цери Господи храносмилателната система. Молиме те за тежко болните, за това момченце от Варна, което е на хемодиализа. Господи, смили се за тази душичка и за други наши брата и сестри, които са болни. Молиме те за Диляна, Господи, изцери я, развържи я, освободи духа, душата и тялото й от всякаква сатанинска връзка и заплаха. Молиме те за Лиляна от Пещера, Господи, развържи това момиче, освободи го от депресията. Молиме те за брат Филип, изцери го и освободи го от депресията. Молиме те за брат Димитър, освободи го от депресията. Молиме те за Георги, изцери белия дроб, изгори раковите образования. Мило за Елия, Господи, премахни тая настинка и освободи я, изцери щитовидната жлеза. Молиме те, Господи, за тие души, които търсят работа, отвори врати пред тях да си намерят подходяща работа. Смили се за тях, Господи. Ето ти си казал, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Те искат да работят. И затова те молиме да помогнеш да си намерят подходяща работа. Сине Давидо, смили се за тях. Мило за сестра Мария, изцери десния крак, Господи, да стъпва спокойно. Мило за Пламен, Господи, ето ти му даваш белези, че си против тия облъчвания. Но ние не знаеме, не можеме нито да го съветваме, защото не сме лекари. Той трябва сам да вземе решението. Господи, ако наистина тая апаратура не е открила нищо, защо търсят други апаратури и непременно трябва да открият нещо. Ние те молиме да му говориш директно на него, да му говориш, Господи, и да го съветваш как да постъпи, за да не допусне грешка в живота си. Сине Давидо, смили се за сестра Стоянка, за нейния сине без работа. Милост за брат Иван и цари очите му. Милост, Господи, за сестра Розалия и за нейния дом. Развържи Василий, освободи го. Пусни, Господи, Кристина на свобода. Помогни да се смири пред Тебе. Господи, помогни на тая душичка. Сине Давидо, смири се за сестра Неджибе и нейния дом и нейните внуци и правнуци. Доведи ги до спасително покаяние. Мило за брат Антонио, изцери очите му, изцери и премахни от него главоболието. Изцери го и помилвай го, Господи. Сине Давидов, смили се за малката Бойка, изцери бъбреците й, изцери тялото й. Молиме те за малката Нора, изцери гениталите й, изцери тялото й. Господи, да не допускай нож да се докосва до тялото и цари я съвършено. Премахни всяко смущение в живота и премахни, Господи, всички дразнители около нея в работата. Молиме ти за брат Димчо, опази го от дразнители в работата. Опази и други брата и сестри, които са на работа. И лукавия знае, че те са вярващи, знае, че носят Божия дух. И затова ми изпращат дразнители да ги изкарва от равновесия. Благослови всички брата и сестри в работните места. Опази ги да не ги изкарва лукави от равновесия. Да не се раздразняват, защото това води до злотворство, така казва Твоето Слово. Мило за сестра Здравка и нейните внучета, изцери ги. Докосни се до тях и изцери ги, ако има наследствена обремененост. От баби и деди, Господи, от майки, родители и баща, моля те, отсечи наследствената обремененост и цари тия деца. Молиме те, Господи, за тия брати и сестри, които имат опасно да им вземат къщите и апартаментите. Застъпи се за тях, Господи. Защити ги, Господи. Помилвай ги, Исусе. Мило за ония, които са в чужбина и работят там. Те се намират в чужди страни, странници, затова те молиме да им помагаш, да ги пазиш, Господи, от всякакво зло.
помагай им, пази ги, Господи, ръководи ги. Молиме те, Господи, за днешните, за брат Тодор Патриков, да му дадеш съвършено здраве, сили и дълъг живот. И за всички тодоровци, за сестра Теодора, там където я помилвай и благослови, брати и нея, Господи, спаси ги и помилвай ги, сине Давидов, милост за всички ония, които викат към Тебе денем и нощем, смили се за тях, помилвай ги, Господи, слава Тебе. Сега Те молиме, Иисусе Христе, Сине Божий, ние вярваме, че си тук с Твоя дух и Те молиме да минеш от глава на глава и от сърце на сърце и да отстраниш от нас всичко това, което не Ти угодно. Господи, помилвай ни! Господи, развържи ни! Сине Давидов, помилвай ни! И Те молиме сега, универсални лекари, оти лекуваш всички болести и страдания. И Те молиме сега да минеш тук от глава на глава и да премахнеш всяка болка. Премахни, молиме Те, главоболие. Молиме Те, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, панкреаси, изцерявай стомаси, премахвай колити и гастрити. Слава Тебе, алилуя, изцерявай далаци, изцерявай щитовидни жлези, хипофизи и други жлези, изцерявай генитали, изцерявай кожни заболявания. Господи, милост, милост за тия деца. Господи, млади момичета, които страдат от анорекция, ние Те молиме за тези, които още не са вързани от този демон на анорекция. Вразуми ги да започнат да се хранят нормално. Господи, смили се за младите и опази ги от демоните и бесовете, от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка. Опази ги от Сатана, който вилнее, Господи, по рок-концертите и по тия гей-паради. Господи, опази младите, слава да бъде на името Ти, слава Тебе, алилуя! Милост за народа ни, слава Тебе, Господи! Молиме Те, Исусе, изцерявай кожни заболявания, изцерявай кости, изцерявай стави, слава Тебе, алилуя! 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 Слава Тебе, Господи! Благодариме Ти за посещението, благодариме Ти за силата, благодариме Ти за Святия Дух. Отче, святи и праведни, благодариме Ти и молиме Ти, излей Духа Си върху Тоя наш народ. Господи, вразумявай управници, грабители, отстранявай от управлението на България. Молиме Ти, сребролюбци, грабители, отстранявай от църквите. Господи, слава Тебе! Молиме Ти да прегледаш църквите, ако има в църквите ни магиосници, гадатели, сатанисти. Отстрани ги, Господи! Измети ги от църквите! Ела с огнения си меч и разчупи и разруши всяка клетва, проклятие, заклинание, да бъдат съсипани делата на магиосниците. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! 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 Слава Тебе, Господи! Молиме Те за тие, които лежат по болничните легла, по домовете. Сине Давидо, смили се за тях. Там, където са, сили им дай, вяра им дай, придай им вяра да се обърнат към Теб. Отново Те молим, Господи, за тия деца, младежи, за Лиляна, Диляна и други, които са депресирани. Господи, освободи ги от тия депресии. Развържи ги, освободи ги от насилието на лукавия. Освободи умовете им на тия, които чуват гласове, атакувани от натрапчиви мисли. Развържи ги, освободи ги, пусни ги на свобода. Очисти умовете им, очисти главите им, очисти сърцата им. Господи, помилвай ги. Сине Давидо, смили си за тях. Слава Тебе, алилуя! Алилуя, слава Тебе! Сега Те молиме за нашите брати и сестри, които пътуват по пътищата.
които пътуват по въздуха, които пътуват по море. Помогни им, опази ги от катастрофи, опази ги, Господи, да се приберат живи и здрави. Молиме те, опази нашите роднини по плът близки, опази ги от настинки, от падания, наранявания, препавания, опази ги, Господи, от лукавия. Благослови подобни събрания. Молиме те, Господи, и в утрешния ден на това място и на всяко място в тази страна и в този град, където ще се чете Божието Слово, където ще се проповядва, Сине Давидов, смили се и благослови и изпълни с помазание това четене, това проповядване да бъде с свише отгоре, с сила и придружавай проповядването с чудеса и знамения, както някога придружаваше проповедите на апостолите и първите християни, за да стават чудеса и знамения, народа да се обръща и да прославя името Ти, Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, Господи, славиме Ти и Те величаеме, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името Ти! Молиме Те за всяка нужда, предложена от сестрите и братята. Молиме Те за това детенце, което ще му правят скенер, Господи. Стопи, ако има присъствие на лукавия и цари това дете. Молиме Те за Марко, развържи го от този дявол, който го, е, който го лъже и го мами, Господи, помилвай го. Молиме Те за Анастасия, Господи, промисли за живота й. Молиме Те за Димитър, Господи, развържи го. Молиме Те за Красимир, освободи го, той е фанариотски дух, Господи. Развържи православните християни от лицемерния фанариотски дух, че те само са християни и няма други християни. Развържи ги! Покажи им истината, да познаят истината и да бъдат свободни. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Благодариме Ти, славиме Ти, Те величаеме, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име, слава Тебе. И сега желаеме, Господи, да Ти се помолиме с молитвата, Отче Святи и Правени, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание. И се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца,
И пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви. И царството му не ще има край. Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Сега, ако има някой видение или откровение, или пък да свидетелства, имате думата. Така, брат Христо има да каже. Началото на молитвата, като започва да се моли за болните, да, че там за събраховете ходиш този човек, е и след него, първите, Бог спомня за болните и започва се един човек, и след него виждаме една шапка, като кълбойска шапка, само че славена, когато има такива. Все така се движи една шапка. Не знам каква е тази шапка. Шапка. Значи... Пак пази. Пази от вятър, пази от дъжд. Не е шлема, само шапка, сламена. Само шапка, да. Ами... Забравили сме радостта на спасението. Трябва да вземем шлема на спасението, а не сламена шапка. Защото сламената шапка всеки ветър може да я дупне. И идва някой и ни казва, вие не сте спасени, защото не сте православни. Вие не сте спасени, защото не сте 50-ни. Вие не сте спасени и вие, оле-ле, какво става, ние не сме спасени. Вземете шлема на спасението. Направете си всеки един от нас сметка. Изповядал ли си с устата си, че Исус Христос е Господ? Повярвал ли си в сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите? Изповядал съм. Повярвал съм. Край. Това е. Слагай шлема на... И който е да дойде да ти говори, ама ти не си такива, ама ти това не си правил, ти не си се поклонил така, ти там не си се поклонил, кажи му да си заминава. Вземете шлема на спасението. Това показва лош белег за нас. Ние се люшкаме. Дойде некои учение от запад или от изток или от некъде. Айде, повлечеме се по него. Оле-ле, ние не сме спасени. Защо? Еми, нямаме това, нямаме онова. Какво трябва да имате? Какво трябва да имате, за да бъдете спасени? Знаете ли какво трябва да имате, за да бъдете спасени? Трябва да имате грехове. Исус е дошъл за греховете. Ако някой няма грех, горко му. Защото лъже и прави Бога лъжец. И прави Бога лъжец. Това имаме ние. Какво ще представим пред Бога? Какво може да покажем? Това ни спасява. Вярата. Вярата. О, жено, голяма е твоята вяра. Иди си, дъщеря ти е здрава. Добре, казвай на това. За брат Пламен. Брат Пламен. Една мисъл така дойде. И този път ще му помогна. Господ го употребяваше, брат Пламен. Нали, неделя бехме в Самоко. И аз им разказвам за Сашка. Имаше едно момиче Сашка, което беше ослепяло. Майка му го проклела и казала да ослепееш. И момичето ослепяло и не вижда. И ние се молихме и брат Пламен имаше видение, че Сашка ще прогледне, но ще вижда черно-бяло. Черно-бяло. И Сашка прогледна по времето на една молитва, бехме там в един брат Георги,
И тя изведнъж се развика и казва: виждам, виждам, ето един, два, три стълбове по улицата, виждам стълбове по улицата, виждам. Обаче виждам, вика, черно-бяло, не виждам цветове, не виждам цветове, на брат Пламен. Но след това, един ден, както си е в църква, до средата на църквата, изведнъж почва да вика: виждам на брат Бранко, връзката е синя и червена. Синьо и червено. И прогледа синьо и червено. И аз им казвам: помните ли, Сашка, помните ли кога Господ е изцери и тя прогледа? Е, помни не, ама тя после почина от бъбрична недостатъчност. Ама тя почина, верно починала е, Сашка, ама Бог е изцери. Бог е изцери. И когато Бог е изцери, дойдоха да ми кажат: повече нямаш работа в самото. Защо? Аз не изцери. Ма аз не мога да изцера Хрема, аз ми казвам. Хрема не мога да изцера. И Бог изцери, показа милост, майката, бащата се покаяха и Бог изцери детето им. Това е, обаче управници там нямаш работа повече. Това е положението. Това е в България. Кой управлява? Антихристи! Антихристи управлява. Това е истина. Казвай на това. И за сестра Нора, виждаме един кръст да се изправя. Един? Кръст се изправя. Кръст? Кръст, да, да се изправя. Гледай на кръста, Норе. Гледай на кръста, оттам е извора на живота. Обаче, мисля, че и някакви страдания означават кръста. А всеки да си вземе кръста, това са мъчнотиите в живота. И да не ги хвърляме. Защото като ги хвърлиме, може би тя си знае, нали, работеше на едно место там, видяй се, трудно, напусна това место, след това се върна пак там и сега там шефката я срещнала. Не знам кой е казала, ама нещо е казала от рода на: не трябваше да бягаш. Така ли беше? Ти какво беше? Не трябваше да бягаш от тук. Като видиме малко нещо, ни е тежко и ка пърлиме кръста. Един ден, искам това да ви кажа за кръста, един ден ме покани към Адвентната църква. Защото ходихме да се молим за Димитър Мишев и аз предложих и казах: моля ви се, един християнин е болен от рак и умира. Вие ще се помолите ли Адвентната църква за него? И там пастирите каза: не, не, той не е член на нашата църква, не може да се моли. Абе хора, Исус Христос казва: молете се за враговете си. Ако Димитър Мишев ви е враг, вие можете да се молите за него. Така е, но ние в нашия устав сме решили да не се молиме за които не са членове на Адвентния съюз. На тия, които не са там адвенти, християни. И продължихме да говориме и накрая те казват: заповядай пак, заповядай нашето събрание. Викам: добре, аз ще дойда на вашето събрание, ама имам един въпрос към вас. И вече така в коридори влизаме в канцеларията ви. Кажи въпроса. Те четат словото, знаят много работи на Исус. И казвам: добре, ако един ваш член от на вашата църква, на адвентната църква, на адвентистите от седмия ден се разболее от рак и се съберете всички пастири в целия свят на този адвентен християнин и кажете в името на Адвентния съюз: стани и ходи, бъде и черен, ще стане ли? Те вика: е, как ще стане, бе? Нема да стане. Еми, нема да стане. Защо? Защото уповавате на нещо, в което нема сила. И те викат: заповядай пак да говорим, е с тебе да си поговорим. И аз тръгнах следващата събота и стигнах на улица Черковна и носа един кръст. Ама кръста ми е лек, чамо, от чамово дърво, толкова дебело, и съм си го сложил тук на рамото и си носа този кръст. И стигам там на ъгъла, точно там, Евгений, точно на този ъгъл катастрофира. И застанах там и си мисля: бе, какво ще хода да се препирам с тия адвентисти, я да си отида при младежите там, подуене, да си попееме,
да си поговориме, да се видиме, така да ни бъде приятно. И сложих кръста на тротоара и като го ритнах, и той отиде на другия тротоар и аз отидох на зъбчета. Разбрахте ли? Нека и Нора да разбере, и аз да разбере, и вие да разберете. Избираме лесното. Какво казват хората на, на баницата мекото и на работата лекото? Християните не бива да избираме лекото. Може да не ни е приятно, ако ни поканат, какво казва Исус? Една миля, какво трябва да прави? Две. Мен ме поканиха, аз не отидох нито една миля, нито две. Не отидох, а той сигурно искал Господ да поговорим с тия хора, да видят, че има хора, които не са точно на техното мнение, но да разберат се и другите хора, разсъждават и другите са християни, защото те си мислят, че в небето са само адвентисти. Не може друг да влезе там. Не пазиш и съботата край, нема, за тебе няма спасение. Така че пред норчето се изправа някакъв кръст и тя трябва да го вземе. И може би този кръст е некоя колежка. Сега трябва да ви кажа, че като ме подгониха мене в работата, правих опит да ме трогам. Отровиха ме с метил. Бог ме освободи, понеделник бех на работа. А отровиха ме после. И се молиме, в църквата се молим. И стават няколко сестри и казват, Петър Велев да напусне тая работа. Да се махне оттам. И аз вечерта се моля и казвам, Господи, да напускам ли? Не мърдай оттам. Нема да мърдаш. И какво стана? Иван Терзийски, Митко Тотото, други повярваха. Дявол иска да ме изгони, защото някои хора там ще повярват. Разбрахте ли ме? Той почва да те гони, мразите, махай се от тук. И може би ще употреби нея за нейната работа, като я гледат, като внимават на нея и казват, абе, не може да я ядосваме, бе. Ама тя не трябва да се дразни и да се ядосва, ако се опитва да я ядосва. Ако опитва да я хура, такава съм. Ти си по-особена, такава съм. Ти си по-особен, ми такъв съм. Ти не си като нас. Еми не съм. Обаче, ако нещо сгрешите, малко нещо, веднага скачат и, ей, ти не можеш като нас да грешиш. Ти си християнин, къде си тръгнал? Веднага ни забелезва. Затова първо да си помислиме за шлема на спасението. Второ, за кръста. На короптаймин, Господи, защо ми даде този кръст? Сигурно знаете тази история там с един. Господи, много ми е тежък кръст. Моля ти се да помогни ми да го... Да си, дай ми по-лек кръст. И Господ му дал сън и какво вика, искаш по-лек кръст, така ли? Да, ела тук да ти покажа едни кръстове. И той му показал един склад с кръстове. И той ровил и склада, ровил и вземал един. Вика, е това го искам. И той му каза, ми той си е твоя, бе. Той си е твоя кръст. Ние си мислиме, че нашето е най-тежкото. Ама има много по-тежки кръстове. И Господ да ни помага. Добре, по-натам. Така, за Пейо, който да? Има проблеми с стомаха. Пейо, къде си? Виждам една перална, която се върти. И веднъж пералната се дигна във въздуха, намаля като големина и след това изчезна. Нещо се чисти там в организъма, ама дай Боже да е чрез Святия Дух, да се махне, да се очисти. Добре? За безработните. Една жена с бяла забрадка копае. Копае, ама нема кой да разоре нивите. Как да ги копаеме, като се обрастят бурените? Нема трактори. За пламен. Пламен. Виждам на челото му една лампа, като тези, които носят миньорите. Ще работи в мината. Така. За работниците в чужбина. Значи виждам една гондола или лодка. Лодка. И на нея да стана обикновено гондолиерите стоят прави. С едни дълги прътове.
бутат лодките и те върват. Е, същия такъв гондолиер виждам на тая лодка с един прът и бута лодката да върви. Домашните църкви, Филипе, там Татяна, отидаха ли си? Домашни църкви в чужбина, има българите образуват домашни църкви. В Хамбург католическата църква е дала една църква на православните да служат там, но дошли там православните свещеници и са ги хванали там в Далавери и са ги изгонили един, втори и вика сега ние се преместихме, отидахме в руската църква. В руската 50-та църква, защото нарочно се пращат хора компрометирани там, за да между българите чужденци сакън да не повярват. Цъкън да не повярват тия българи. Ама ще повярват, защото Бог ги е пратил там. Да чуят, да видят, да чуят проповеди. Сега има информация по интернет и те явно Господ иска да се събират на домашни църкви. Домашни църкви нема нужда от германци и руснаци да ги ръководят, защото кръсто ми се обажда. Ти не знаеш, брат Петре, ами папата, Йоан Павел II, той е антихриста, той сега и не знам кой, говорят глупости. И тук някой ми каза някаква брошура, пишело, че щел папа Йоан Павел II да възкръсне и да стане личността антихрист. Пълни глупости. И там отиват човеци, които проповядват лъжи за това. Библията, домашните църкви, наред. Матея 1 глава, Матея 2 глава, четете, молите се, ето ви църквата. Където събрани двама или трима, там съм аз посред тях. Това е църквата. Макар че на мене ми казват, това вие там не сте църква. Я викам, добре, ние не сме църква. Къде е църквата? В Александър Невски. Е, добре, там е църквата. А там в католическата не е ли църква? Еми те са отпаднали католиците. Не ги слушайте, ако синът ви освободил, не се поробвайте под ново робство. Не се поробвайте. Казвай, път. Така, духа на анорексията. За духа на анорексията виждам един тръмен венец. Духа на кой? Анорексия. Духа на анорексия, тия момичите, които са. И за нора. Значи за нора виждам една жена с дълга чуплива черна коса, с светла рокля и на главата има един инструмент, който носят лекарите ушино от гърло, едно огледало и огледалото е леко кривното на дясно. Това виждам. Еми те с това огледало светят, за да може да се настрои. Ами аз мисля, че това е църквата на Нора, ще й помогне, ама не знам да не означава и някаква лекарка, която да е хирург или нещо друго. Медицината, не я отпърляме, толкова пари се хвърлят, не дейте да говорите, не дейте давате съвети, не оди на лекар. Ако ти искаш, не отивай, но не давай съвет, не отивай на лекар, защото утре ще ни... Нали, тук дойде една сестра, ти ми каза да не хода на химиодиализа или на кобеш. Абе, кога съм казал такова нещо? Не мога да кажа, ти решаваш. Болния решава. Пламен ме пита, Нева ми се обажда, брат Петре, Пламен пита да ходиш ли, той да ходи ли на тия, на греб. Но викам, това не е моя работа, Пламен решава. Не мога да кажа аз. Защо ме питате? Ако има откровение, аз ще ви кажа, нали? Но като нема откровение, от себе си не мога да кажа не ходи на лекар. Това е престъпление. Колко пъти ви казвам това пример? Аз се страдал и да не признавам медицината. Обаче имаше златен зъб тук. Златна коронка и се усмихва. Викам, а ти, а на заболекар ходиш ли? Аз не хода на лекар, а на заболекар? Е, на заболекар ходя. Еми, значи признаваш медицината. И заболечението, кое е това? Медицина. Но имаш вяра, не искаш да отидеш, нема да ходиш. Бог ще те изцери, Бог вижда вярата. Но хората, които са разколебани, вяра им кажеш, нема да ходиш, вършиш престъпление. Знам такива случаи. Брат Георги, болен, дойде пророк от Божия църква и каза,
Ако потърсиш медицината, ще умреш. Ако не отидеш на лекар, ще живееш. След два дни брат Георги почина. В Плано живееш. Идват лекарите, апандисит. Какво стана с това пророчество? Внимавайте. Не давайте такива свети. Всеки сам за себе си трябва да реши. Ще се оперираш ли или няма да се оперираш? Ще отидеш ли на хемодиализа или не? Добре, кажи се с това. За Норчето се казва, че така на мен ми се казва. За кой? За Норчето. За Норчето се казва. Силно? Ще изцеря, ако... но да не отхвърля медицината. Ще изцеря чрез медицината, да не отхвърля... Без медицината. Чрез медицината. Чрез медицината. Да не отхвърля... Ще изцеря, но чрез медицината. Да не отхвърля медицината. Да не отвърля медицината, да не се от... Добре, кажи, Антон. Сега за брат Пламен, значи виждам един човек с мегафон, нали знаеш, един такива... За кой това? За Пламен. Да. Човек с мегафон, какво говори, не знам. Не знам, какво да ги говори. Ами може би Бог ще му говори. За моля, виждам обувка, предполагам, че на някакъв крак, защото кръка не го виждам, но обувката така се подигна да вида, че на обувката има забит един пирон за нея. Така си е. На благовестието има пирон. Тя, която е вярвала, която е била 12 годишна по селата там, да не си загуби наградата, но е разнасяла библии, брошури брат Павел Игнатов е давал. Сега обаче след това се спънала в благовестието, нали, може би се е съблазнила в някои хора, а може би очаквала, че хората ще повярват, па те не искат да вярват. И тук много хора се спъват, ами какво да говоря, като не ме вярват? Какво да говоря, като не ме слушат? Абе ти говори, това е семето, то ще се посее, па ще вине време и след време може да повярват. И може би Господ иска от нея. Тя е имала тълкование, което на малко хора се дава, когато някой говори на език на нея и се е давало тълкование, вече е изчезнало. Нема език, нема... Не, има език, но нема тълкование. А Бог иска тия дарби да ги има в църквата. Тия видения да ги има в църквата. Ние преди малко, нали, говорихме за това. Против видения, против съновидения, ама то го пише Библията. Юношите ще виждат видения, старците ще сънуват пророчески сънища. Защо ще ги отвърлят? Имаш ли видение, казвай го, не го потули, не го мачкай. И на нея може би се дават такива някои сънища. И аз си спомням, тя каза на някои неща, които станаха. Станаха това, което стана в... Къде беше там, се потрошиха стъклата. Некъв демон каза, че изям всички стъкла. И може и тук да стане. И тоя метеор да е бил насочен за София. Представете си какво ще стане в София. Всички стъкла на пол. Молихме се да не бъде. Господи, опази София, опази България. И падна там в Русия. Добре, давай до там. За Теодора се моли за Теодора. Да. Виждам една жена. И се каже плани стълбища, нали? Такива стълби. По стълби. Плани стълби се каже, една жена. Моя за Теодора. Еми добре, тя се изкачва нагоре. Трудно е на нея. И за Елия, виждам едно сърце, брат Петре, така както ги рисуват, нали, по тия... Кръгло така. Ръцете едно сърчице, виждам нарисувано с червени контури. Не, истинско сърце, човече. А само контурите на сърце? Не, да, нарисувано като с контура и червен. Едно сърчице нарисувано. Да. Какво значи това? Сърцето кой е символ? На любов? Или на вяра? Това е. Друг има ли? Кажи, брате ли. Добре, един веч. Какво виждаш? Меч. Ами, брат Димитър се моли. В Словото ти е писано, праща Словото си и то. Какво прави? Оперирай ги, изцелявай ги.
Обаче, освен оперирани изцеляване, някой може, като ги предлагаме тук и те не вярват или хулят, може да пострадат. Затова ние казваме, питайте ги, искате ли да занесем една дреха да се моля за вас? Не искаме, не дейте я носи. Ако кажат, не искаме, не дейте. Ако хулят, не дейте, защото той е двоостър меч. От едната страна оперира и лекуваме, от другата реже. Реже. За човек, който не вярва. Защото ние искаме да помогнем. И ние се молиме, и знаете за един Димитър от Карнобат, молиме се, Господи, изцели го, пращаме дрехата в Карнобат, а той, когато му дават дрехата, се нал играе карти и пуши цигари. И те му дават дрехата и той умира. Защото ангела ще придружи дрехата и като го намери там в греха, вместо да го изцели, ще го шамароси. Затова питайте хората, искате ли да се помолиме за вас? Искаме. Дайте една дреха. Покайте се, вярвайте. Обаче ако хулят, ако се занимава с магиосничество или нещо друго, обратен резултат. Некой път така се получава. Добре, брат Димитър, заповядай, че времето лети. Слава на Бога! Къде си изгубиш две седмици за него? Ракитово. Ракитово, това е за... До Белинград. Родопите, да. Да дадем слава на Бога. Се радвам, че сме заедно. Преди да започна, искам да ви кажа нещо. Тук имаш един брат там, ще вънка. Аз излезах до туалетната, той беше тръгнал и се върна да ми иска пари. Той е от Долна Баня и се върна. Нямам дика хляб. Няма отбеде. Казвам, парите, които си ги дал за пътни и сега ще ги дадеш, ще си седиш в Долна Баня и ще имаш хляб. Викам, аз не ти вярвам. Вика, и аз не ти вярвам. Викам, добре, като не вярваш. Та сега, вие ако не ми вярвате, то си ваша работа. Ще продължим нашите размишления. Посланието на апостол Павел към Ефесяните, глава 3. Затова аз, Павел, затворник за Исус Христос, заради вас, езичниците, понеже сте чули за нареденото от Божията благодат, която ми е дадена заради вас, защото по откровение ми стана известна тайната, както и по-напред кратце ви писах, от което, като прочитате, може да разберете моето проумяване в Христовата тайна, която в други поколения не биде известна на човешки род, както сега, чрез Духа, се откри на неговите свети апостоли и пророци, а именно, че езичниците са сънаследници, както съставляват едно тяло и са съпричастници на неговото общение в Христа Исуса, чрез благовестието, за което станах служител, според Божията благодат, дар, който им е даден по действието на неговата сила. На мене, най-нищожният от всичките свети, се даде тая благодат да благовестя между езиците неизтедимото Христово богатство и да осветлявам всичките в наредбата относно тайната, която от векове е била скрита у Бога, създателят на всичко, тъй щото на небесните началства и власти да стане позната сега чрез църквата многообразната премъдрост на Бога. Според предвестното намерение, което Той издрави в Христос Исус, нашия Господ, в
когото имаме своята дръздост и достъп със увереност чрез вяра в Него, за която причина ви моля да се не обезсърчавате от моите изпитни за вас, тъй като те са за вас слава. Затова прекланям коленете си пред Отца на нашия Господ Исус Христос, от когото носи името си всяко от бащинство на небесата и на земята. Да ви даде според богатството на славата си, да се утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния човек, за да се цели Христос във вашите сърца чрез вяра. Тъй, щото закоренени и основани в любовта, да бъдете силни, да разберете заедно с всичките светии, що е широчината и дължината, височината и дълбочината, и да познаете Христовата любов, което никое знание не може да обгърне, за да се изпълните до цялата Божия пълнота. А на тогава, който според действащото в нас сила може да направи несравнено повече, отколкото искаме или мислим, на Него да бъде слава в църквата и в Христос Исус до всичките поколения от века и до века. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа. Благодарим ти за словото, което си ни дал да си получаваме от Него. Молим, Отче благи, ти да ни разкриваш словото си чрез Свети Дух, да ръководиш нашите размишления, а онова, което научим от твоето слово, да го прилагаме в нашия живот. Искаме да ти благодарим за всичката твоя благост, милост, за твоята непрестанна грижа, но най-вече за Господ Исус Христос, твой възлюбен син, когато изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умря заради нас на Голгофския кръст. Проля кръвта си за нашите грехове престъплени, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и църквата вечна века. И ти се молим, Отче благи, в Неговото име, да бъдеш милостив към всеки един от нас. Ти знаеш състоянието на всеки от нас. Пред Тебе е всичко открито. Никой не е за Твоето царство. И ожидаме църквата да бъде наистина светилник, който да разнася благата вест. А всеки един от нас да бъде верен в Твоя светил. А ние това не можем сами да направим. Но Ти си обещал, Господи Йозия, че няма да ни оставиш сами. Ще изпратиш Святия си Дух и ти наистина излязне в духът си, в ръка от църквата си. И сега ти се молим да ни изпълваш с духът си, като изчистиш всичко това в нас, което пречи за пълната изява на Твоята благост, на Твоята милост, на Твоята благодат. И да ни даваш мъдростта и силата духът си, нашия живот, говоренето ни, общуването ни с людите, да бъде нести едно свидетелство, че ти си ни извлекал от тинята на греха, че си ни поставил в Твоето царство, че ни ръководиш духът си, пазиш ни, наставляваш ни, за да растем в благодат истина и да бъдем истина верни Твои свидетели. Люди, които си придобил с кръвта на своя възлюбен син и наистина ни повярвахме и приехме, че Исус Христос, Твоя възлюбен син, умря на Голгофския кръст за греховете и престъпленията. И ти се моля, Отче благи, да не ръководиш духа си, да може
да свидетелстваме тази истина на всеки един човек, при когото ти си ни изпратиш или когато срещнем, да изявим Твоята благодат и Твоята милост и Твоята любов към всеки един човек, че ти си този, който не ще смъртта на нито един човек, но желаеш да се обърнат към Тебе и да си готов като любовен баща да го приемеш. Молим ти се да благословиш светите си, да разрешиш проблемите на любите си, да дадеш сила на немощните, да дадеш здраве на болните и Твоята благодат да бъде със всеки един от нас, за да растем, да се усъвършенстваме, да бъдем такива, каквито ти не желаеш, за слава на Твоето име. Благодарим ти за всичко. Амин. Седете. Апостолът пише своето послание от затвора. Той е в Рим. И там пише няколко послания. И това послание към ефесяните именно едно от тези писани в затвора в Рим, затворник за Исус Христос. Така завършва книгата Дела на апостолите. И там ми четем, че в продължение на 2 години апостол Павел е в затвора. Разбира се, той държи една стая, която ползва под наем, но за ръката му е вързан, за другата ръка войник, който го пази. Това е било начинът, по който отделни затворници са били пазени сами, защото той е римски гражданин. Някои историци смятат, че този имот, който той е имал по наследство в Тарс, е, го е продал и е имал възможност да държи тази стая под наем и да я използва като место за събиране, и там са провеждали много събрания. Ето е разговарял в продължение на 2 години с тези, които са идвали при него. И той казва, че апостол по Божията благодат, чрез Божията благодат му е дадено всичко това. И че той е в затвора, това е пак действието на Божията благодат, която е му открита, че трябва да пострада много за неговото име. И по този начин той носи тези страдания, които казва са и слава за вярващите. И той казва, че тази слава е именно и за тези, които са в Ефес. И тук имаме за първи път нещо, което се открива за църквата. Открива тайната, скрита по-рано. В Стария Завет не се говори за църквата, нито се говори какво ще бъде църквата, нито се говори за възкресението на Христос, говори се за Месия, че ще пострада, но че ще възкръсне и ще действа, не е открито. Защо? Сатана знае много добре Божието Слово, по-добре от нас. Но там няма за смъртта на Господ Исус Христос и Неговото възкресение. Защо мислите го няма? Защото ако Сатана знаеше, нямаше да действа да бъде разпнат Христос и да бъде умъртвен. А това ще усуети изкуплението на човечеството. И затова това е скрито. Ако сте внимавали, сте гледали този филм по книгата на Луис
Нарния, там тази версия, която беше представена тук, именно лъвът Асхан, който е образ на Христос, той говори накрая, че тази вестица, магиосница, не знаеше това, че ще има възкресение. Именно той се базира на тази истина, дадена в Божието Слово. А сега какво става? Бог открива, казва открито, на апостолите и пророците. Тайната, че ще има църква, която няма да бъде само за евреите, но че ще бъде за всички племена и народи. За всички, които са извън евреите, за всички тези езичници. Именно тази тайна е открита на апостолите. Някои промяват по-бързо, други по-трудно, но тайната е открита и Бог действа чрез всички апостоли да придобива люди от езиците. Езиците са наследници на всички обещания, които Бог даде на евреите. Става сънаследници на всички тези обещания. Това апостолът обяснява на галатяните. Сънаследници. Затова всички тези обещания, които Бог дава на Авраам, са за всички вярващи и евреи, и езичници. Запомните ли? Всички обещания, които Бог дава на Авраама за неговото потомство, са и за нас, езичните, защото ние сме негово потомство чрез вяра. И тук искам да запомня нещо и да предупреждавате людите. А всички проклетии, които са дадени на Авраам, който те проклина, ще бъде проклет, това важи и за вярващите в наше време и за църквата. Всеки един човек, който се отнася и прокълнава или действа за проклетие на църквата и на вярващите, ще носи последствията, които са дадени от Бога. Който те проклина, ще бъде проклет. И вие може да видите това нещо в живота, ако внимавате как люди носят проклетии, поне се съпротивляват на Христос, съпротивляват се на църквата и се читат откъде идва. Е, от това идва. Защото църквата съставлява едно цяло. От вярващи юдеи и вярващи неюдеи. И те стават съучастници и съставляват тялото Христово. А това е резултат от Божията благодат, казва апостол Павел. Това е Божията благодат. Това е благовестието на Христос. И всички са придобити чрез тази Божия благодат и благовестието на Христа. Това казва, става чрез делото, което Бог върши чрез апостолите. А мен ми се даде, казва, благодат да говоря, да благовествам на вас езиците. И аз ви казвам тази тайна. Те прогласявам, той това каза. Да прогласят тайната. Тайната е благовестието на Божия Син на всички народи без ограничаване. Благовестието е за всички народи без ограничение. Каква е целта? Да стане чрез църквата известна многообразната Божия благодат и премъдрост. Чрез църквата невидимият свят вижда как Бог излива своята благодат и действа в този свят за спасение. Преди църквата не се знае нищо. Именно това казва. Да стане известна чрез църквата. Значи ние изявяваме онова, което Бог върши за спасяването на човеците. И ние сме тези,
които даваме възможност невидимия свят да види Божията благодат и онова, което Бог върши в този свят, което е било скрито до идването на Христос и действието на църквата. Това казва апостол Павел. Целта е да чрез църквата да стане известна многообразната премъдрост на Бога. И всичко това става чрез вяра. Основата за всичко е и вяра в Господ Исус Христос. И след като разкрива тази тайна, апостолът иска да се възприеме с благодарност от всички и той се обръща и казва: затова молитвам, отправям молба към Бога, това нещо да се всели дълбоко във вас. Отправям молитва в името на Отца, чрез Исус Христос, Творецът на всичко в този свят. Какво иска апостолът? Първо, да се утвърдите във вътрешния човек. Духовният човек, нашата духовна същност, трябва да бъде здраво утвърдена в тази истина, че Бог изгражда църквата си чрез Христос и Неговата благодат. И затова Словото ни е дадено да видим какво Бог върши. Христос да се сели във вас. За да се утвърдим във вътрешния човек, Христос трябва да се всели в нас. Как? Словото. И затова мисля, че в посланието на Колосяни той каза: Словото да се вселява дълбоко у вас. Да се всели Христос в вас. И като се всели Христос в нас, какво ще стане, казва апостолът? Да разбираме за духовната дейност на Бога чрез Духа. Да разбирате духовните истини. Какво ще стане сега? Да разберем същността, ширината. Църквата обхваща целия свят. Неограничено. Ширината на благодатта. Ширината на благовестта. Какво друго каза Господ? Дължината. През цялата вечност. Няма ограничение. Височината. Да стане известна на небесните ангели. Действието на Бога чрез църквата. И Христос и апостолът се казва: това нещо трябва да бъде у вас. Да се сели Христос. Да разбирате духовните неща. Такова е духовната дейност, която Бог върши чрез Духът, за да изяви църквата цялата Божия благодат и дълбочината. Долада. Всичко. Това обгръща Божието благовестие. Целият се вяра. Без ограничение. Цялата Божия пълнота. Това е, което апостолът се моли за църквата в Ефес, а той се моли и за нас. Той иска ние да бъдем такива, каквито иска да бъдат ефесяните и църквата в Ефес. И той заключава своята молитва, че ни се молим на един Бог, който ни превъзхожда абсолютно във всичко. И той казва какво? А на този, който според действаща в нас сила може да направи несравненно повече, отколкото искаме или мислим. Много повече. Това е нашия Бог. Всемогъщият, който владее всичко и върши много повече, отколкото ни можем да мислим или да си представим. На Него вика да бъде слава. На Него. Това е една чудесна молитва, която апостолът отправя за ефесяните. Но като четем и ние участваме в тази молитва, Бог да ни благослови. Църквата, животът на църквата изявява в този свят
ние видиме и не видиме какво Бог върши, за да спаси човека от грехът в този свят. Бог да ни благослови. Амин. Отче благи, благодарим за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. Наистина Твоето слово е чудно и тези истини са прекрасни. Ти си съвършеният Бог и дава всичко това, което ни е необходимо, за да растем в водата истина. И всичко това, Отче благи, вършиш чрез Святи си Дух и нашата вяра в Твой възлюбен Син, че да е нашия Спасител и Искупител, умрял на Голгофския кръст за нашите грехове, които са стъпени. И сега да се молим, Отче благи, да благословиш всеки един от нас. Според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. И така да ни ръководиш Светия си Духа, че през всички дни на нашия живот, докато сме тук на земята, да вършим Твоята воля, да следваме Господ Исус Христос, да не се отклонява нито на ляво, нито на дясно. Амин. И благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, за църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят. Амин.